Добро утро! Деня започва в 5.55 с някои от акцентите, които ще следим и коментираме в следващите 3 часа в предаването. Аз съм Кристина Христова. Благодаря ви, че сме заедно. 45-тото Народно събрание започна работа. Оформили се вече мнозинството и опозицията. С какво ще се вземат приоритетно новите депутати? В студиото ще бъдат Евгения Алексиева от ГЕРБ, Христо Проданов от БСП и Арман Бабикян от Изправи се мутри вън. Днес празнуват българските юристи. Честит празник! Конституцията е сред най-коментираните теми напоследък. Трябва ли да се променя? Какво в нея да се пипа и какво не? Деня на Конституцията наш гост ще бъде професор Георги Близнашки. Позитивен PCR тест за COVID, следван отрицателен, но все пак наложена карантина от РЗИ. Съдът обаче отмини. Защо? Има ли пропуск в правилата за карантиниране? Ще коментираме тази тема. Впрочем, от вчера Националния оперативен щаб вече е разформирован. Как ще се управлява кризата от тук нататък? Ще поем, питаме председателя на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров. А на нашата фейсбук страница днес ви питаме именно за това. Вашето мнение. Одобрявате ли разформироването на Националния оперативен щаб за управление на COVID-кризата? А сега Румен Йовчев ще ни каже и новините, с които започва петъчния ден. Здравей, Румене! Добро утро, Хриси, добро утро на нашите зрители. От днес разтлабват част от мерките, отварят магазините в молове и в големи търговски центрове. Иначе за трети пореден ден броят на излекуваните, повече от тези на заразените, точните цифри след малко в новините. Също така в новините ще следим редовните заседания на новите депутати. От света прави впечатление, че Франция премина психологическата граница от 100 000 починали от коронавируса. Тя е третата най-потърпевша държава в Европейския съюз след Обединеното кралство и Италия. Подробностите след малко в новините. Благодаря ти. Разчитаме на Иво Бързаков, поне за малко по-добри новини в спорта. Или не? Зависи на кой отбор сте фенове в Лига Европа. Но в Лига Европа ще видим полуфинали между Манчестър Юнайтед и Рома, както и Вилярреал срещу Арсенал. Това са последните 4 отбора, които останаха в турнира след снощните четвъртфинали в надпреварата. Арсенал показа изключителен футбол и изключителна успеваемост на фона на двубоя с Славия Прага като домакин. Ще погледнем към Манчестър Юнайтед, които нямаха проблеми да спечелят с Гранада. Разбира се, акцент в нашата емисия ще бъде и представянето на Григор Димитров срещу Рафаел Надал, който бе малко по-малко от 55 минути. Благодаря ти. Уважаеми зрители, ако си мислите, че сега ще ви изненадаме с едни много пролетни, летни или пък летни да, температури, Павлета няма да го направи, нали? Здравей! Не, добро утро! И днес времето в страната ще остане по-хладно. Максималните температури и следобед ще са предимно между 10 и 15 градуса, но понеделникът ще започне със слънце. Подробностите веднага след новините. Така, маркираме началото на деня днес. Минута преди 6 започваме. Първи сме. Новите депутати положиха клетва. Какво ще чуем от гласовете в парламента? Заявки за законодателни промени в първия ден на Народното събрание. Прочитат на професор Георги Близнашки. Казус. Как административен съд отмени наложена карантина след позитивен тест за COVID? В битка за паветата. Наживо. Защо жители на град Баня излизат на протест? Как Великобритания ще се сбогува с принц Филип? Разговор с Мариана Хил. Всъщност вчерашния ден беше изключително много наситен на различни събития, някои с политически контекст, разбира се, други, както разбрахте, по-скоро с управление на здравната криза. Затова и на нашата фейсбук страница днес ви питаме, одобрявате ли разформироването на Националния оперативен щаб и то точно в този момент. Може да гласувате на нашата анкета с да и не, както и разбира се да публикувате и вашите коментари, а може би и въпрос. Както ви казах, малко по-късно ще коментираме темата в предаването с председателя на Български лекарски съюз Иван Маджаров, защото наистина е важно кой тук нататък ще предлага решения на кризата, как ще бъде управлявана тя, поне до формирането на ново правителство, а може би и на нов експертен щаб ще видим това решение.
Иначе ще направим сега и едно обобщение на всичко случило се вчера. Знаете, народните представители от 45-то Народно събрание се заклеха в духа на времето, някои от тях онлайн заради карантина. Още с първия избор се оформи категорично анти-ГЕРБ мнозинство. За председател на парламента беше избрана Ива Митева от Има такъв народ. Оставката на кабинета Борисов 3 беше депозирана с писмо в деловодството на парламента, а Бойко Борисов излиза в отпуск. Функциите на премиер в оставка ще изпълнява Томислав Дончев. Президентът Румен Радев насрочи за понеделник консултациите с политическите сили за съставяне на правителство. Депутатите от 45-то Народно събрание пристъпиха в сградата с надпис «Съединението прави силата», посрещнати от камери и журналисти. Предимно нови депутати избраха парадния вход. Доайенът и първи водещ на този парламент Мика Зайкова първо пред БНТ разкри посланието, което смята да отправи към депутатите. Знаете ли, трябва да погледнем в една посока. Нали България е важна? Тоест, да я сложим там, където е мястото в европейското семейство. Тоест, да не сме на последно място. Как гледате на това, че тук малко парламента този път е като орел, рак и щука? Как ще се разберат за това, за което вие казвате да върви България в една посока? Защото има една цел и тя се казва България и нейния просперитет. Ако това не е цел за тях, за какво са тук? Смятате ли, че ще ви чуят? Надявам се. Нашите предци са написали нещо на тази фасада, нали? Да. Това е съединението прави силата. Победата миличка е за смелите. Точно в 9 часа доайенът откри първото заседание, като припомни на депутатите защо народът ги е изпратил там. На 4 април той ни изпрати тук в тази зала с една единствена поръка. Промяна. Минути по-късно 240-те се заклеха. Заклех се! Изолираните заради COVID, сред тях и Слави Трифонов, положиха клетва онлайн. Заклевам се! В името на България! Стана ясно, че правителството на Бойко Борисов е депозирало оставка в деловодството. Не желая да коментирам, но това или е срам пред народа и пред вас да дойдат тук и да си подадат оставката, или е пренебрежение. Да възстановят парламентаризма и укрепват държавността, пожела президентът на народните представители. Никой не може да ви разменя, продава или отдава под найем, нито да заглушава гласа ви. Вие носите свободната воля и доверието на хиляди избиратели. И не може да бъдете крепостни на никой политически лидер. Радев призова депутатите да се съсредоточат в изборните промени. Включващи 100% машинен вод, видеонаблюдение, изсветляване работата на изборната администрация, справедлив достъп до медиите в предизборната кампания, повече избирателни секции и осигуряване на дистанционно гласуване за сънародниците ни в чужбина. От трибуната коалицията ГЕРБ-СДС заяви, че избирателите са ги поставили отново на първо място и че те са готови с кабинет. Казаха, че ако не ги подкрепят, отговорността ще падне върху партията на Слави Трифонов. И точно тук е време мълчанието да бъде нарушено. И зрителите на шоуто да се запознаят краткосрочните и дългосрочните управленски намерения на втората политическа сила. Да видят управленски екип, да чуят нещо извън обичайните лозунги, подвиквания, заклинания. Този парламент едва ли ще изкара пълния си мандат, стана ясно от първото политическо изявление на Има такъв народ. Определиха това народно събрание като различно, защото в залата има хора протестирали цяла година. Обявиха, че вкарват веднага промени в избирателния кодекс за премахване ограниченията върху секциите в страни извън Европейския съюз и 1 лев партийна субсидия. За мажоритарен вод не виждали мнозинство в този парламент. Няма нужда да се лъжим, че този парламент едва ли ще изкара пълния си 4-годишен мандат. Не е ясно колко ще изкара. Ще работи толкова, колкото трябва и ще стане ясно съвсем скоро.
Но това поставя пред него една основна задача и тя е промяна в избирателния кодекс. От БСП предупредиха, че от партиите се изисква разум и отговорност, тъй като страната е на прага и на финансова и политическа криза. И отново заявиха, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ, опровергаха слухове, че ще ли да правят голяма коалиция. Ако сме искали, можехме да я направим преди 4 години, да си спестим много проблеми и да се обогатим. Не го направихме тогава, не го правим и сега и моля за спиране с тези спекулации. Бихме подкрепили правителство, предложено от втората сила, Има такъв народ, по политики, насочени към разграждане на порочния модел на управление и градеж за България. ДПС разчете разположението на силите в парламента като воля на избирателите за промяна и нов модел на управление. Заявиха, че са готови и за нови избори веднага. Ще подкрепят кабинет от трите нови политически сили с първи приоритет излизане от пандемичната криза. По-ефективни икономически и социални мерки за защита на населението и бизнеса. Второ, изготвяне и приемане на програма за възстановяване и устойчивост. Смятаме, че досегашните варианти на този план не отговарят на интересите на страната. Трето, да започнат разговори за приемане с консенсус на Програмата за ускорено икономическо развитие на страната. Според Демократична България, Народно събрание, което не се знае колко време ще съществува, трябва да има за приоритети законност, управление на пандемията, реформи и промени в Конституцията. Които си поставят за цел на първо място да поставят главния прокурор под ясна демократична отчетност от страна на парламент. Не може повече да има център на власт в републиката, който не подлежи на демократична отчетност. Това положение трябва да бъде прекратено. Майя Манолова от Изправи се мутри вън настоя първата работа на парламента да е ревизия на досегашното управление. Заставам пред вас по волята на хиляди български граждани, за да потвърдя от тази трибуна една от целите, с които хората от площадите ни изпратиха тук. Мутрите вън! Традиционната обща снимка за откриването на всеки нов парламент този път не се състоя. В протест с освирквания и аплодисменти, в зависимост от депутатите, посрещна и изпрати участниците в първото пленарно заседание на 45-тото Народно събрание. Изборът за председател на Народното събрание беше първия сблъсък и повод да се види разпределението на силите в новия парламент. Ясно се очерта общия фронт срещу ГЕРБ. Предложената от Има такъв народ Ива Митева беше подкрепена и от депутатите от БСП за България, ДПС, Демократична България и Изправи се мутри вън. Така беше нарушена традицията председател на Народното събрание да се излъчва от най-голямата парламентарна група. Втората кандидатура за поста беше на Цвета Караянчева, но тя получи подкрепата само на съпартийците си. Още по темата вижте в репортажа. От Има такъв народ предложиха гласуването за избор на председател да става с общо вдигане на ръка. От ГЕРБ обаче поискаха всеки депутат да бъде извикван поименно и да обявява предпочитанията си. Искането на ГЕРБ беше отхвърлено. След представяне на биографичните справки на двете предложения за поста, Николай Хаджигенов от Изправи се мутри вън използва обидни думи по адрес на Цвета Караянчева. Чуха се и възгласи мутри. Това провокира реакцията на Вежди Рашидов от ГЕРБ. Бих искал да отправя един апел към всички вас. Парламентаризма и функцията на председателят на парламента да не служи като срамно смокиново листо, прикривайки ужасите на ГЕРБ и управлението на Борисов. Веднъж, на следващо място, бих искал да ви помоля всички вас, този титаничен интелект, велик географски откривател, да върнем гордостта на Кърджали, специфичното производство на определени поцинковани изделия, където му е мястото. Към вас по-скоро се обръщам. Да не позволявате от това место, където 5 мандата работят, квалификации от сорта на мутри, защото това е доста неприятно за тези 200 човека в тази зала. Достойният човек посочва кой е мутрата. Къде е мутрата? Аз се чудя защо на вас прякора ви викат всички сестра Галева. И ви викате за мутри. Аз не съм мутри. Може да ме проверявате колкото искате.
Вече го направиха цели няколко министри. Що обиждате тези хора? Кой е мутра от тях? Посочете я. Дайте заедно, ще е линчуване. Уважаеми дами и господа, много ви моля да се въздържате. Нека пред очите на целия български народ, който сега ни гледа, да не си разменяме обиди и да се превърнем в пазар. След като беше избрана, Ива Митева зае председателското място на трибуната и пое ръководството на заседанието. Благодари за доверието и призова колегите си да положат усилия за диалог и висока парламентарна култура. Заместник-председателите бяха избрани с общо гласуване. Цвета Караянчева отново седна на трибуната, но като заместник-председател. Другите са Виктория Василева от Има такъв народ, Кристиян Вигенин от БСП, Мукаддес Налбант от ДПС, Татяна Дончева от Изправи се мутри вън. Ръководствата на парламентарните групи се събраха и на първия председателски съвет. Решиха да няма великденска ваканция за депутатите. Това предложение ще бъде гласувано утре в пленарната зала. Дневният ред за утре предвижда още изслушване на Бойко Борисов относно подготовката на плана за възстановяване и устойчивост. Ще създадат и комисия, която да направи ревизия на досегашното управление. Ива Митева увери, че Народното събрание ще работи при пълна прозрачност, без ограничения за журналистите. Още сутринта разпоредих ми се подготви писмо за пълна публичност и прозрачност в работата на Народното събрание, така че в момента ще го подпиша това писмо след мъничко и вие ще имате пълен достъп до всички части на сградата на Народното събрание, естествено при спазване на противоепидемичните мерки. От парламентарната трибуна президентът Румен Радев обяви, че в понеделник започва консултации с политическите сили за връчване на мандат за ново правителство. Още в понеделник ще проведа консултации с парламентарните групи за съставяне на правителство. Постигането на управляващо мнозинство, колкото и да е необходимо, не следва да бъде математически сбор от гласове. Защото безпринципна коалиция може само да задълбочи кризата. Готов е и с вариант, ако 45-я парламент не излъчи кабинет. В случай, че Народното събрание не успее да излъчи правителство, ще изпълня конституционните си задължения да назнача служебен кабинет. Депутатите от ГЕРБ-СДС увериха, че след като получат мандат, ще предложат кабинет. Потвърди го и номинираният за премиер Даниел Митов. Тойния начин, това е достойното поведение, пак казвам, дължим го на избирателите си. Първа политическа партия сме. Трябва, длъжни сме да предложим, ясен, добър, експертен кабинет, който да е в състояние да преведе държавата през криза. Ние сме длъжни да предложим кабинет, да поемем тази отговорност. Ако не получим подкрепа от останалите политически сили, отговорността започва да се носи в този момент от господин Станислав Трифонов и от президента Радев. Демократична България и БСП отново заявиха, че няма да подкрепят такъв кабинет. С Борисов и с име предложено от него, и с име подказано от него правителство не може да има. Това е един ефтин трик на Бойко Борисов да се скрие зад една иначе прилично изглеждаща фигура и да продължи по същия начин. Няма да мине. Няма да подкрепиме опити с сламен човек Бойко Борисов от банка да продължи да управлява и да се опитва да се прави на Ахмед Доган. Това изобщо не е нещо, което не можем да подкрепим. Депутатите започват редовните си заседания. Утре ще се съберат в 10 отново в старата сграда на парламента. Министър-председателят в оставка Бойко Борисов излиза в отпуск, стана ясно след извънредното заседание на правителството. Ще го замества вицепремиерът Дончев. Във видео, разпространено от правителствената пресслужба в късния следобед, Борисов казва, че има работа в партията и трябва да подготви добро правителство. Нареди още планът за възстановяване да бъде внесен в деловодството на Народното събрание днес. И се ангажира, че ГЕРБ ще внесе предложение за мажоритарен вот, а по-късно и разформирова Националния оперативен щаб. Часове след края на първото заседание на новия парламент и призив премиерът в оставка да се яви пред депутатите, Борисов каза, че отутре излиза в отпуск. Имам да си свърша много работа и в партията, а и да подготвиме добро правителство, това отнема време. Борисов обяви, че ще го замества вицепремиерът Томислав Дончев и нареди. В 9 часа искам да депозирате в деловодството на парламента плана за възстановяване и ако искат да го приемат, ако искат да го отхвърлят, ако искат да го надградят, ако искат, тъй като Томислав Дончев е събирателният
образ на този план, може да го разясни на всеки, който пожелае. Борисов коментира, че сред новите лица в парламента има и добре забравени стари и посочи Христо Иванов, Татяна Дончева, Майя Манолова, Атанас Атанасов и Кристиан Вигенин. Аз се възхищавам на младите хора, които се бунтуват, които искат по-добър живот, които са недоволни, защото искат все да е по-добре и по-добре. Но съжалявам искрено, че те бяха използвани от платените протестъри, за да може тези стари муцуни отново да се намърдат и да вземат държавни коли или да са в парламента. Борисов обясни, че ще работи върху партията и състава на новото правителство, защото ГЕРБ е победила на изборите и трябва да покаже как ще изглежда балансиран евроатлантически кабинет. Аз не мога да бъда ябълка на раздора. След като така са пожелали, виждате, откак се от депутат, от премиер, ще работя с цялата си енергия по тази тема. Лидерът на ГЕРБ изрази съжаление, че още в първия ден на новия парламент има излъгани очаквания. Съжалявам, че тези, които няколко години говореха само, че това е най-важното мажоритарни избори, сега ще се плъзнат по една плоскост, запомнете популистка, да направиме субсидията на политическите партии един лев и да вкарат цялата политическа класа в ръцете на олигархията, на тези, които във всяко интервю не пропускат да кажат, че са платили протестите. Не го казвам аз. Те го казват, че са ги платили. Борисов се ангажира, че ГЕРБ ще внесе предложение за мажоритарен вод и пожела успех на новия парламент. По традиция, първото заседание на новосформираното Народно събрание се открива от временен председател, който е най-възрастният към момента народен представител. Знаете, вчера това беше Мика Заекова от Има такъв народ. Вижте сега ключови думи от изказванията на всички времени председатели на парламента по време на първите заседания. От началото на прехода и Седмото Велико Народно събрание през 90-та година до последното, 44-то преди 4 години. Събра ги Ирина Цонева. С решението за откриване на Великото Народно събрание във Велико Търново, вие още в самото начало показахте най-важното – уважението към парламентарните традиции. Българският народ със чувство на историческа отговорност, съобразно с процесите на промяна в Източна Европа и света, на настоящите избори, избра промяна. Светът е устремен към демокрация и просперитет. И въпреки, че нашата страна е все още в средата на прехода, ние също сме част от този стремеж. Българският народ иска повече морал, повече почтенност, повече прозрачност в действията на всички власти в страната. Позволете ми да отбележа, че това обикновено народно събрание стана ми обикновено още преди да започне своята редовна работа. То е необикновено, защото за пръв път едно народно събрание е избрано, след като предхождащото го завърши до край своя 4-годишен конституционен мандат. Нека изхвърлим думичката враг. Тя винаги ме напомня за диващина. Ще бъдем опоненти, разбира се, това е в реда на нещата. Ще се водят спорове и полемики със сигурност, в някои случаи дори остри. Няма в света парламент, който е композиран по принципа на Моцарт за нотите. Това се оказа най-великата от мечтите ми. Дай Боже да доживеем този ден и да се поздравим на 1 януари 2007 година с влизането ми в Европейския съюз. Нямаме никакъв интерес и мисля, че няма човек, който да има интерес от провала на това управление. Напротив, ние ще ви подкрепяме дори и с аплодисменти. Бъдете добри, това вече се отнася за всички. Поздравлявайте се любезно в кулоарите. Пийте кафе заедно. Не бъдете мили един към друг, само когато сте в командировка в чужбина. Ръкувайте се
с политическия си опонент, особено ако ви е приятел, дори и наоколо да се навърта партийния ви бос. Сериозно или на шега се оказа, че аз съм най-възрастният народен представител и това ми дава правото и отговорността да се обърна към вас с надеждата да съм добър орисник за бъдещето на нашата съвместна работа. Ние всички отговаряме не само за това, което вършим, но и за това, което не вършим. Отговаряме за възстановяването на общественото равновесие не само пред тези, които ни дадаха доверието си за 42-то Народно събрание, а най-вече пред тези, които излязоха на площадите, за да извикат с пълен глас, че са загубили доверие въобще в демокрацията. Трудното раждане на този парламент доказва, че сме занемарили много от принципите на така жадуваната демокрация и вече не можем да отлагаме лечението на български обществен живот. Възрастта ми дава няколко минути право да ви помоля. Затворете очите си и погледнете със сърцата си. Не е достатъчно отвън само да са цъфнали дърветата. Трябва под тях да няма мъка и отчаяние. Още политика малко по-късно в предаването, а сега друга много важна информация за онези от вас особено, които тепърво ще излизат навън. Доста е хладно. Здравей, Павлет. Добро утро, да. Даже тази сутрин има и температури под нулата. Минус 2 градуса е температурата в Драгоман и Кюстендил. Минус 1 в София, във Враца и Кнежа е около нулата към 6 часа тази сутрин. А именно при едни метеорологични условия, каквито през изминалата нощ бяха, облачността се разкъса, т.е. времето беше ясно и почти тихо и съответно при по-низките температури под нулата е напълно възможно някъде в западната част от страната, възможно и в северната, да се образувала и тънка слана. Но това е нещо характерно за сезона. Абсолютно, абсолютно, да. Но виждаме, че и следобедните температури с нищо няма да ни изненадат от вчерашните, почти без промяна, отново в по-голямата част от страната между 10 и 15 градуса. По Черноморието около 12-13 градуса. Там тази сутрин температурите са и най-високи в момента. Около 8 градуса е в Бургас и Варна. Но все пак, както така, добре се вижда, има и слънчеца, да, то ще се показва повече в сутрешните часове. След обяд от юг облачността отново ще се увеличи и в плътни, и при вечер на отделни места в Рило-Родопската област ще превали дъжд. Както вече споменах, максимални температури днес в страната между 11 и 16 градуса, по морския бряг от 11 до 14. И там след обедните часове обаче от юг ще се появят облаци, ще духа слаб до умерен вятър от юг и юго-исток. През нощта обаче сега затоплене очакваме уикенда, събота и неделя, или да си продължаваме да се с плановете за вкъщи по-скоро? Да, благодаря. Да, колегите много, в най-точния момент показаха и графиката. Забравете за разходка. Да, тази нощ за облачаването ще обхване цялата страна и до утре сутринта на места в Западна България ще превали слаб дъжд. И както виждаме, през почивните дни ще бъде облачно, ще има превалявания от дъжд, но те пък ще са предимно слаби, така че все пак ще става и за разходка. Утре ще вали на повече места в западната половина от страната, а в неделя в Северна България. В началото на следващата седмица обаче валежите ще се усилят, има и повишена вероятност за значителни количества. Но и хладен до края дъждовен на месеца, и там той вече ще е различен. Малко повишение на температурите коментирахме вчера, но като цяло хладно и така дъждовно време тази година през април. Да погледнем вече и към социалните мрежи. Нека да видим. На фейсбук страницата на Националния институт по метеорология и хидрология Росен Димитров е така публикувал този красив, бял, снежен кадър. И малко информация днес за обстановката в планините. Виждаме и снежната покривка по върховете, 261 см на връх Ботев, близо 2 метра на Черни връх и 17 см на Мургаш. Днес чак при вечер на отделни места ще превали дъжд, по високите части сняг. Ще духа умерен и силен вятър от запад-северозапад, който през деня ще отслабва и ще се ориентира от запад-югозапад. Максималната температура на 1200 метра ще бъде 3 градуса, на 2000 метра отрицателна около минус 2, а температури в курортите от 1 до 4 градуса.
Моля те, махни тази зимна картина вече. Тогава към още има Йорданка Стойчева много хубав коментар, отговаря с слънчеца. Вече такива картини искаме и снимки, а не зимна приказка. Да, но обаче сега ще ти покажа още едно много характерно явление за пролетните месеци, както и от института са посочили. Започна сезонът на градушките. Видеото е изпратено от Галина Стефанова, публикувано е на Фейсбук страницата на Националния институт по метеорология и хидрология. А сега пък на следващите кадри, които съм ви подготвила, ще видим още една градушка, но тя е в района на язовир Студен Кладенец. Във Фейсбук групата Метео Балкан са изпратена от Емил Йорданов. Градушките са метеорологични явления, особено опасни за селското стопанство, най-вече през лятото. Но географското разположение и разнообразният релеф на страната предопределят у нас често да се създават условия за градушки. И за това пък и всички, които особено се занимават с земеделие, трябва да го имат предвид и да застраховат продукцията си. Неведнъж сме го казвали, защото наистина всяка година има доста потърпевши. Да. Е, сега е такъв сезон наистина. Виждате, че вече се започна. Няма нищо учудващо в това. Нека да продължим с следващото нещо, което Павлета ни е подготвила. Ето я тази градушка, за която преди малко споменах в района на Студен Кладенец. Доста... Виждаме, че буквално е побеляло всичко от падналата градушка. Да. Добре. И нататък. Сега, още една снежна картина, но от Капсир, исторически каталунски район на Северна Каталуния, сега част от френския департамент Източни Пиренеи, намира се на надморска височина 1500 метра. Любопитното е, че го наричат още малък Сибир или малка Канада. Това дава представа за климата, който може да преобладава през зимата, а също така е и едно от последните места в Западна Европа, където може да се намери арктическото растение Лигуария сибирика. Или това е така нареченият сибирски див тютюн. В България единствената популация на това растение е в местност в близост до Разлог в подножието на Пирин. Растението е вписано в червената книга на България като критично застрашен от изчезване вид. И тук има слънчеца обаче. Но на фона на сняг. На фона на сняга. И доста така ниски температури. Продължаваме и към следващата тема, която следим тези дни, а именно изригването на вулкан в Карибско море. Вулканът Ла Суфриер на остров Сейнт Винсент. Вулканът, разположен в северната част на острова, изригна в петък на 9 април. Виждаме сега как изглеждат районите в близост. Те са покрити с вулканична пепел, а тези дни коментирахме, че в резултат на природното бедствие населението на острова остана без вода и електричество. Наложи се и евакуация. А на следващият... Доста сива картина, наистина. Да, това е обстановката там в момента. Сега ще видим още една снимка. Тук виждаме едно поточе преди, мисля, че е точно така седмица, преди изригването на вулкана и как изглежда в последствие. Всичко е покрито с пепел, а тя може да причини много неудобство на фермерите, засипвайки земеделските земи и да нанесе щети върху културите. В публикацията обаче се посочва, че има и нещо положително в цялата ситуация, именно, че когато изригванията приключат и завали, земята ще стане много плодородна. Вулканичната пепел често съдържа полезни за растенията минерали и ако е много фина, много бързо може да се разпадне и да се смеси с почвата. Природата ще се справи и с това, вярваме. Все пак неведнъж се е случвало и в крайна сметка не е нещо, което очевидно там местните жители не са се справили и преди. Благодаря много за това обобщение. Следва кратко прекъсване за реклама, веднага след това и спортните новини. Новите депутати положиха клетва. Какво ще чуем от гласовете в парламента? Заявки за законодателни промени в първия ден на Народното събрание. Прочитът на професор Георги Близнашки. Казус. Как административен съд отмени наложена карантина след позитивен тест за COVID? В битка за паветата. Наживо. Защо жители на град Баня излизат на протест? Как Великобритания ще се сбогува с принц Филип? Разговор с Мариана Хил.
Така открихме 45-я парламент вчера и в нашото студио проследихте някои от тези паметни моменти. А пък нашия фоторепортер Десислава Кулелиева сега ви предлага и на интернет страницата на По света и у нас на bntnews.bg и още снимки, които може да разгледате. Уловени моменти, спокойно може да кажем, от заседанието, от една много по-различна гледна точка, с доста попадения. Интересно беше всичко. Аз също с удоволствие гледах всичко вчера. Така и цветната, и така в изказа си естествена Мика Зайкова, която обра така симпатиите във вчерашния ден. В социалните мрежи особено популярна стана. Социалните мрежи, да. И ще направим един обзор малко по-късно и на всичко, което се случи в този сюжет вчера. Ето ги главните действащи лица. Уловени са наистина такива тънки моменти в вчерашния ден от Деси Кулелиева. Да, уважаеми зрители, може да ги разгледате тези снимки на bntnews.bg, но вече така иначе заговорихме за Мика Зайкова, която вчера беше наистина в фокуса на вниманието. Именно на 79 годишния икономически експерт се падна честа по процедурата да даде старт на новия политически сезон. Най-ярките моменти от нейните изказвания в пленарната зала обобщи Кристиян Гаров. Заредена с позитивизъм и настроение, 79-годишната Мика Зайкова даде началото на 45-тото Народно събрание. Така. Заседанието ще се предава пряко по Българската национална телевизия и по Българското национално радио. Така че моля за усмивки и за радост. Поименната проверка на новоизбраните депутати и липсата на система за регистрация допринесоха за конфузни моменти. Деляна Валерианова, извинете, Валериева Пешева, Денис Евгениева Сачева. Моля за тишина. Има кворум и нашето заседание може да продължи. И продължи, но не и гладко. Проблем се оказа смятането при различните гласувания. Затова Зайкова реши сама да се заеме с сметките. Колко е кворум? 221 ли кворум? А, добре. Аз много се извинявам, ама нали сме нови? 239 души в залата и 2 души. Извинявайте. В момент нещо в песенрите съм избърка. Почвам аз да сметам. Когато сметките излязоха, в препятствие се превърнаха технологиите, чрез които част от депутатите трябваше да положат клетва. Заклевам се в името на Република България. Не ме чуват ли? Добре. Председателстващата първото заседание на новия парламент разчупи протокола не само с хумор, но и с изразяване на лична позиция. Днес в деловодството на Народното събрание на основание член 111, алинея 2 от Конституцията на Република България е внесена оставката на Министерския съвет. Не желая да коментирам, но това или е срам пред народа и пред вас да дойдат тук и да си подадат оставката, или е пренебрежение. Дами и господа, много ви моля да се въздържате от обидни намеци. Самата госпожа Атанасова каза, че злобата не е добър съветник и аз считам, че трябва да следва мнение съвет. Злобата не е добър съветник. А глупостта, дами и господа, се плаща най-скъпо. Преди да преминеме по-нататъка, обявявам почивка 20 минути.
А след почивката съвсем естествено даде ход на процедурата за избор на председателя на 45-ият парламент. Дами и господа, ще пристъпим към избор на председател на Народното събрание, защото и аз човек трябва да се почина. Така че избрана е госпожа Ива Митева. Така видяхме и с малко хумор, и с сериозната част на нещата, откриването на вчерашното заседание. Тепърва ще коментираме по-сериозната част и днес в нашето предаване с депутатите и политическите заявки, които чухме. Може би обаче трябва да обърнем вече внимание на злободневните теми, защото то политиката и ги касае и тях и това. Всъщност. Така е, но колкото ни остане време? Колкото ни остане време няма. Много няма значение. Квартал Връбница, т.е. В София, съблязно в София, Илияна Найденов, ето това вече добре свършена работа, иронично казано. Наистина, в този столичен район не веднъж сме акцентирали въобще за толкова много проблеми. Тагнати са тук. Да, написал е Илияна Найденов, тази година половин платно, след век и другото платно. Да. Това малко като онази стара фраза, дето тази година полупроводник, следващата цял полупроводник. Ами, тагнат е, както казах, кмета на община Връбница, така че може да си види произведението на изкуството и да го коментира или пък да го поправи, то възможно най-скоро. Ние ще видим кога до кога ще има асфалт. Постижение, така че страхотно. Наистина... Ето такова нещо представлява работата в общи линии. Кърпеш на дубки. Страхотна работа. Доста иронично, разбира се, го оказваме. Може би ще имаме време, за да покажем и още един сюжет, който направи впечатление вчера. Пак в София. Така, да. Това е в групата Заблязано в София, популярното езеро с лилиите. И състоянието, в което то се намира в момента. Само да кажем, че все пак тепърва предстои въобще там пространство да бъде подготвено за пролета. Със сигурност, съмнявам се да бъде така оставено за лятото, което... Тя пролета все още не е настъпила като хора. Елисавета Караминкова публикува тези снимки с така, може би, притеснението по начина, по който изглежда и изобщо дали лилиите ще бъдат такива, каквито ние ги знаем там в това езеро. Ще видим, разбира се, но обръщаме внимание и на това. Една от емблемите на Борисовата градина, съмнявам се, да бъде допусната да бъде останала в такова състояние. Дано да бъде така. Николай Падалски в Варна. Забразни в Варна. Така... Да го резюмираме, се опитваме, но вижте, всъщност самата снимка достатъчно говори. Това е кампания, да. Той апелира, доколкото аз също съм срещал тази публикация, апелира за, ако имате книги за изхвърляне, по-скоро да му ги даваме, да му ги предаме, отколкото много грозна гледка. Аз ще ги взема и ще платя за доставката до мен, възможно да ги взема от дома ви, за да ви улесня. За да може тези книги все пак да намерят своето по-достойно място, а не изхвърляне на буклук. Това е идеята в крайна сметка. Показвали сме и преди подобни инициативи и хубаво наистина да бъдат следвани. Набързо, явно нямаме много време, в групата Видяно в София, фасада на жилищна сграда в Студентски град. За такъв пищов все още никой не се беше сетил. Разбира се, това на жаргона на студентите. Тук имаше доста интересни коментари. Това да не е къщата на Айнщайн или къща, в която живеят физици, математици. Друг така потребител на социалните мрежи се шегува, това да не е формулата за покупката на жилище на кредит в София. Оставам коментара за вас. Голямо попадение на Каня Литова. Тук виждам някакъв косинус и да кажа на моята учителка по математика, че и днес едва ли ще ми трябва косинус и синус, но все пак е хубаво човек да има и обща култура. Много е интересна наистина, като хрумка. Защо не? Сега ще ги изчислим в паузата и докато ти да четеш новините в 7, но преди това ще ви кажем нещо също толкова важно. На 17 април отбелязваме Световния ден на хемофилията, а за 7-ма поредна година стартира и кампанията на Българската асоциация по хемофилия. Целта на кампанията е да информира хората за болестта, но вижте подробности в репортажа. Това е Димитър, когато е едва на 6 месеца го диагностицират с хемофилия А. От тогава болестта е неизменна част от неговия живот. В детска възраст съм имал доста трудности заради заболяването ми. Първо, тогава още нямаше достатъчно медикаменти в страната и се налагаше само при нужда да ми се поставя лекарството. Хемофилията се дели на тежка форма А и лека форма Б. Почти всички случаи засяга мъжете, като тя се изразява в затруднено кръвосъсирване, което води до предвидима или спонтанна загуба на кръв в
по-големи от нормалното количество. А самото лечение е приемане венозно на липсващия фактор на кръвосъсиране в кръвта, като то бива при нужда и профилактика. Модерният подход е не да се лекуват кръвоизливите, а да се предотвратяват кръвоизливите. В България има регистрирани около 700 случая, а обикновено лечението протича в домашни условия. Ако в семейството има болен от хемофилия, много бързо след раждането на детето може да се провери нивото на съответния коагулационен фактор и да се установи дали заболяването е предадено наследствено. Днес Димитър заявява, че води пълноценен начин на живот. Защото медикаментите са на доста добро ниво и не ме ограничава моето заболяване вече по никакъв начин. И допълва, че пандемията не се отразява на болните от хемофилия по по-различен начин. Единственото, както и при всички останали, ни се ограничи и социалния контакт. Аз съм вакциниран, но с първа доза. Края на месеца ще си поставя втората доза. Отразява се на пациентите така, както се отразява на всички нас. Независимо, че тези пациенти имат някакъв дефект в съсироваемостта на кръвта, от всяка друга гледна точка това са напълно здрави лица. За седма поредна година стартира и кампанията на Българската асоциация по хемофилия, а целта е да се информират възможно най-голям брой хора за болестта. Здравейте отново, уважаеми зрители. Ще говорим за COVID-19 след малко в нашето предаване, но по една различна гледна точка, с един по-скоро съдебен казус. След малко обаче, първо към нашата Facebook страница. Днес ви питаме, одобрявате ли разформироването на Националния оперативен щаб. Знаете, вчера това беше взето като решение от премиера в оставка Бойко Борисов. Да видим как върви гласуването до момента на нашата Фейсбук страница. Доста равнопоставени, 50 на 50 можем да кажем почти са гласовете да и не. В тази посока са и коментарите ви до момента. Христина Василева, щабът беше изцяло от експерти в областта си, няма да се намерят по-добри от тях и трябваше да останат. Но ходът е логичен, нали? Всичко, що иде от ГЕРБ е грешно, мутренско, анти, така че предварително им разпускане спести обидите по тези хора, които щяха да завалят. Анна Георгиева, щабът беше ядро от лекари, даваща точна информация. Сега, когато има много въпроси относно новите варианти, последствията върху организма, след боледуване, ваксините, когато оборот на заболелите и особено починените не е малък, мисля, че не е момента. Иван Бански, само преди няколко дена този щаб беше немислимо да го няма. Какво наложи разпускането му? Това ще питаме малко по-късно в предаването председателя на Българския лекарски съюз Иван Маджаров, кой ще управлява кризата в момента и какво се очаква тук нататък. Ще питаме доктор Маджаров. Продължавайте да ни пишете и да коментирате, разбира се, нашата Facebook страница, но така или иначе, тъй като вчера стана ясно това нареждане и това разпускане на Националния оперативен щаб, ние, разбира се, потърсихме мнението на членовете му. За сега няма отзвук никакъв от тях, но само преди около две седмици тук мой гост беше главният държавен здравен инспектор и тогава стана дума за това до кога ще съществува Националния оперативен щаб. Вижте какво ни отговори тогава той. До кога ще го има оперативния щаб? Докато реши правителство, това е политическо решение. Докато има нужда от него и считат, че могат да се слушат в неговите съвети, ще го има. Но идват избори и след изборите може да се очаква друга организация. Всеки е свободен да взема решение за наше голямо облегчение, ако ни освободят от тази тежест. Изморени сте вече? Не питайте. От какво обаче? От всичко, което като наплещеви отговорности или от различните отговори, които давате? Понякога и оправдания вместо други. От всичко, буквално, но най-вече от крайните форми на неразбиране, от липса на емпатия при хората, от приказки, да умрат 20-30, па ние да живеем, това не мога да го разбера и не мога да го приема. Това ни отговори доцент Кунче в края на март. Тепърва ще видим как ще бъде организирана работата. Знаем за сега, че както той, така и здравният министър в оставка Костадин Ангелов ще продължава да дават информация на обществото за хода на COVID-19 и овладяването на кризата. В следващите минути ще коментираме един колкото
правен, толкова и здравен казус. Как и защо административен съд отмени наложена карантина след позитивен тест за COVID? В студиото е адвокат Мариана Митева. Добро утро, здравейте! Добро утро, Митова. Митова, извинявам се. А по Вайбър ще включим всъщност вашия клиент, Борислав Владов, от който тръгна този казус и сега ще го разясним. С няколко думи, обяснете за какво става дума. Става въпрос за така популярната практика във връзка с COVID-19 през последните две години, когато имаме различни PCR тестове, първият от които е положителен или въобще положителен да има, освен отрицателен тест, да се поставят под карантина лицата, за които е установен положителен резултат от изследване. И съответно всеки един човек, изпаднал в подобна ситуация, се бунтува вътрешно, не е съгласен и съответно започва да прави нови изследвания. Не може да възприеме различните резултати. От друга страна обаче, от друга страна юридически, освен нали, психически въпроса, който изниква пред всеки попаднал в тази ситуация, дали пък не се нарушават неговите права. И така един от тези хора, които е решил, че неговите права са застрашени, е именно Борислав Владов, който е един млад човек на 18 години, наш спортист, национален състезател по джудо. Обжалвахме. Който, да, е бил поставен всъщност под карантина след първи положителен тест, точно но последвали така няколко отрицателни. Да, точно така. Значи, във връзка с негово участие в Европейско първенство по джудо в Република Хърватска, той прави изследване в лаборатория Рамос, където се установява, че резултата от първият направен тест е положителен. Не само на него, на останалите състезатели също в същия ден. Съответно, преди Борислав всички са с отрицателен резултат, освен неговият треньор, който е непосредствено преди Борислав. Той е положителен, но и с симптоми. Това нали, искам да обърна внимание. Докато Борислав, който е след него, и баща му, и останалите състезатели са са безсимптомни, но само Борислав е с положителен тест. И ние имаме съмнение, че неговият тест е бил заразен. Защо? Защото всички присъствали твърдят, че са въведени в едно помещение, коридор, където лаборантка на всички е взимала едновременно изследването, без ръкавици, без каквито е да е било други защитни материали, дезинфектанти. Самата не е била по никакъв начин защитена. Не, и съответно ги е докосвала по лицето, тъй като знаем, за да се вземе изследване с PCR тест, няма как да не се хване някаква част от лицето. Адвокат Митова, ще продължим с вас разговора, но нека сега да включим и всъщност Борислав Владов, за който вече стана дума. Добро утро, чуваме ли се добре? Здравейте, виждаме ви. Как всъщност си обяснявате тази ситуация с теста? Току-що за това стана дума, че още от самото начало във вас възниква въпроса как това е възможно. Вие се съмнявате в резултата, нали така? Ами съмнявам. Да, и защо решихте всъщност да обжалвате? Вече към съдебната сага да преминем. Защото много хора просто биха си изчакали карантината и толкова. Ами, аз съм джудист и съм в националния отбор и имах състезание, европейско първенство по джудо и трябваше нали, да ни направят тестове преди заминаването. Направиха ми тестове и моя излезна положителен и след това веднага отидохме, нали, като се пребрахме в Пазарджик. След като видях, че е положителен, казах на баща ми, отидохме и направихме два теста, един PCR и един бърз кръвен тест, които излезаха отрицателни. След това на другия ден отидохме, бяхме запазили час в Панагюрище и там направихме тест и там излезна отрицателен и в крайна сметка излезаха един положителен и три отрицателни. Но все пак РЗИ ви поставя под карантина, нали така?
Да, поставиха ни под карантина, мен 14 дни, баща ми 10. А вие бяхте ли под карантина реално или започнахте веднага да обжалвате това решение? Ами бяхме под карантина, да. И това по някакъв начин отрази ли се, появиха ли се някакви симптоми, защото тестовете никой не казва, че са 100% верни. Но през това време на карантина, вие имахте ли някакви оплаквания? Ами не, аз бях напълно здрав, както и баща ми, понеже той е бил контактен с мен. Никакви симптоми нямахме и двамата. А сега как се чувствате? Аз съм добре. Питам ви, защото някои хора ще кажат, разбираемо, спортист не желая да бъде под карантина и прочее, но пък когато общественото здраве е застрашено, не трябва ли просто да приемем, да си останем вкъщи една-две седмици и тогава да... А не да се обжалва едно решение на РЗИ. Затова е въпросът ми към вас. Защо решихте да обжалвате? Ами, защото според мен този тест е грешен и някакси, не знам и аз как излезам положителен, понеже не съм бил болен и не съм усетил да имам някакви симптоми. Наистина ли лаборантката, която ви е взимала пробата, както каза тук адвоката Митова, по никакъв начин не е дезинфекцирала? Тя самата не е била с предпазни ръкавици и маска? Ами да, самите ние бяхме около 7-8 човека, бяхме в коридора и те ни викаха един по един в лаборатория Рамос. Викаха ни един по един и в един коридор самата лаборантка, когато взимаше пробите, нито ръкавиците си сменяше, нито маската дезинфекцираше и самите тубички, които се затваряха пробите, бяха абсолютно всички отворени и бяха наредени на една маса. Добре, благодаря ви за това включване. Ние се надяваме, защото независимо за коя лаборатория става дума, в момента хората масово се тестват по различни причини и ако наистина е така, да са взети мерки след това. Но възможно ли е сега след това решение на съда, което отменя карантината и осъжда в полза на вашия клиент, да, и други хора сега да се възползват от това решение? Според мен задължително би следвало да се установи една подобна съдебна практика, да кажем COVID-19, защото към момента ние нямаме такава. Съвсем отскоро знаем, че се налага и в правото да се борим с разни казуси и адвокатите, така че и не само ние, съда също пред него изникват редица въпроси. Но факт е, че административният орган има задължения. Съгласно административно-процесуалния кодекс, едно от тях е, че е длъжен да извърши проверка. Когато имаме два различни резултата, т.е. има съмнение, кой от тях е достоверният, задължително следва да се извърши такава проверка. И това е едно от основанията, на които се отменят предписанията, с които РЗИ поставя под изолация гражданите. Трябва да бъдат прецизирани тези предписания, смятате? Да, разбира се. Начинът, трябва да се сега направи проверка. Същевременно, ако няма симптоми, следва да се извърши консултация с лекар, той да каже дали лицето да бъде поставено под карантина. Виждате колко много права се застрашават в конкретния случай. А има ли други такива казуси, за които вие знаете до момента? Да, знам за доста подобни казуси. Редовно ме сезират граждани. Включително вчера ми се обаждаха българи, които живеят в чужбина, влизайки в България на летището. Задължително ги поставят под карантината, и като не признават техните изследвания, направени в чужбина, че имат антитела, че са преминали заболяването, включително други кръвни изследвания, за това, че те отказват да правят PCR тест. И според мен, ето това са също нарушени права, след като тази медицинска документация в чужбина се признава, защо България пък да не се признава? Благодаря ви за този коментар в нашето студио. Отваряме тази врата с немалко въпроси. Очакваме да получим отговорите. Може би те първа трябва да бъдат наистина и в... ако се сформира нов оперативен щаб, защото разбрахме, че стария вече не съществува, да се обърне внимание на това, което казахте в момента, за да няма пък съдебни саги, защото за никого не е добре това. Благодаря много за този разговор. Кратко прекъсване за реклама, а веднага след това отваряме политическата тема в предаването. В студиото влиза Арман Бабикян.
45-то Народно събрание беше открито вчера. Както ви казах и преди малко, за политика ще говорим и в следващите минути на нашето предаване. Тук вечер Арман Бабикян, депутат от парламентарната група на Изправи се, мутри вън. Добро утро. Добро Здравейте. Утро. Господин Бабикян, продължаваме традицията в нашето предаване да подаряваме картини от едни много талантливи малки художници, които в деня на изборите рисуваха в нашето студио под ръководството на художника Иван Яхнаджиев. Това е картина на Кари, така тя вижда бъдещето. И ви я подарявам, за да не забравяте, че имате очаквания от малки и от големи. Те първо в следващите месеци, в които ще бъдете в Народното събрание. А ще видим и дали в управлението. Вече водите ли някакви разговори на тази тема, впрочем? Или вчера все още е рано да се каже, че се започват разговори за правителство и управление? А, вчера да, рано да се каже. Друга работа трябваше да се свърши. Какво свършихте вчера? И както видяхте, имахме някаква анонимна оставка на министър-председателя Бойко Борисов. Беше сменен председателя на Народното събрание. Две от трите важни длъжности в страната. Оформи ли се мнозинството вече в този парламент с гласуването, например, на председателя на Народното събрание? Не знам дали се оформило в този вид, който хората очакват, че има едни хора, които вали гърми гласуват заедно. За каквото и да става дума. На каквото бяхме свидетели през изминалите години, защото нали, някакви хора са се разбрали с други хора и каквото и да внесеш, глупост или нещо разумно, гласуват съвместно. Това, което мога да кажа е, че имаше общо гласуване по простата причина, че всички в залата извън ГЕРБ искаха едно и също нещо. И то не бе плод на договорки. Нито на размяна на някакви давам за да ти се даде и всякакви такива неща. И резултата беше този, който видяхте. А те първа, по кои политики виждате, че чувайки заявките на вашите колеги от другите партии, говори коалиции, по кои други политики бихте били заедно в гостуванията? А, не мога да говоря от името на други парламентарни партии. Не, от ваше име. Като припознахте ли друга политика, подобна на вашата? Заявка, която чухте вчера в Народното събрание. Определено има неща, по които ще трябва да работим заедно, защото възстановяването на държавността е изключително сложен и многолик процес и там се налага действия, които просто са в полза на България, а не просто в полза на дадена идеология или пък на дадена партия или на даден човек, опазил Бог. Добре, например, изборното законодателство. Почти всички вчера говорихте на тази тема. Трябва ли да се пипа изборния кодекс? Да, трябва. Въпросът е пак да се постигне съгласие върху прозрачността и върху възможността максимален брой български граждани да упражнят правото си. На глас нещо, което сегашният избирателен кодекс очевидно не осигурява. Иначе нямаше да показвате опашки по километър и половина от Лондон, да речем. Очевидно има съмнение в прозрачността на изборите. Това не е от последната кампания, от много кампании насам. Не е ли странно, господин Бабикян, че политици, които са гласували тези изборни правила, сега отново искат да ги променят? Странно е. Наистина е странно. Порочната практика да се пипа изборния кодекс винаги малко преди избори, обикновено в полза на управляващата партия, не винаги е вадила верни сметки за тези, които го извършват, но винаги навява мисълта, че някой, който е на власт, се опитва така да си нагласи закона, че да му е удобно на него най-вече. Може би е положителен дори факта, че има амбиция това да се случи сега в началото на мандата на това Народно събрание, за да няма това субективно усещане, че някой си прави закон според себе си. И как няма да има отново такива спекулации? Кой гарант, че няма да се случи така, че да се напишат едни правила за изгода някому? Е, няма как да има изгода за 5 от 6 партии. Чак пак толкова. Въпросът е да има изгода за българските граждани. Въпросът е да има, ето видео за снимането, за кого е изгода. Изгода е за тези, които не искат да има лъжа при броенето. Те нямат партиен цвят. Казахте, достатъчно е да си достоен и да искаш почтено да се брои. Казахте 5 от 6 партии, но това означава ли, че ще има толкова широка коалиция? Не знам. Надявам се. Вижте, когато става въпрос за конституционни права на български граждани, би трябвало всеки, който се е заклел вчера, да държи на това. Иначе за какво сме в тази зала? Аз затова ви питах онова, което чухте вчера в Народното събрание. Кой припознахте като най-близък, като партньор? Например, нека да кажем за втората политическа сила по големина в Народното събрание, тази на Слави Трифонов.
Не ви ли беше странно, че единствено те не заговориха за съставяне на правителство, за управление, а всички останали заявихте подкрепа за тях? Вчера не бе това темата на разговора в зала. Вършихме нещата, които ви казах. Преди малко този разговор не е проведен, преговори не са проведени, официални имам предвид, защото ние държим на прозрачността и каквото и подобно да се случи, то ще бъде съобщено. Не става дума за задкулисие, в което някой се разбира с някого за нещо. Ние далеч преди изборите, без да знаем какъв ще бъде резултата, казахме, разговора ще водим първо и единствено най-вероятно с извънпарламентарните политически сили. Не с тези, които пребиваваха в парламента под уютното крило на Борисов. Питам ви, как се заявява подкрепа за партия, която дори не е казала категорично, че иска да управлява и да съставя правителство? На каква основа? Това е подкрепа на тезата, че на власт трябва да са хората, които влизат тепърва в управлението на страната, а не тези, които, как пак казвам, са прибивавали до сега под крилото на Борисов или са разпределили порциите, ако трябва да ползвам един цитат, заедно с Борисов. Само на тази основа ли ще преговаряте? Всички срещу ГЕРБ? Това е нещо, точката, от която тръгваме. Ето, давам ви пример с това, което в момента се случва. Плана за възстановяване и развитие. Защо България не го подава? Защо на вас Борисов, харесва ли ви този защо план? Борисов и Томислав Дончев не внасят този план? Казаха, нека следващите управляващи да вземат това решение. Не е ли логично? Не, не е логично. Когато този план е подготвен вече, когато ни е върнат с определени забележки и когато експертите в министерствата, земеделието, околна среда, МРРБ, защото аз имам солидна информация, са си свършили работата и са им казали, оставете ги да се оправят, защото се налага просто да съберат от всичките тези ведомства и да го подадат отново, за да може в България да влязат тези пари. Нищо подобно. Това не се прави. Борисов се държи като Нерон. Но ще оставя българите без пари. Но няма да вкарам беше тези пари. Видяхте какво става вчера. Ако беше обратното направено, господин Бабикян, нямаше ли да кажете, ми той на изпроведяка си прекара неговия план, направи си неговите неща? Не, и не е неговия план. Това е плана за България, за възстановяване и развитие на България, а не на ГЕРБ. А сега ли ще бъде вкаран вече в Народното събрание днес? Няма ли да има обсъждане на този план? Надяваме се точно за това и от групата на Изправи се мутри вън поискахме изслушване. Както видяхте, той бързичко си взел отпуска. От вчера за днеска. Той господин Томислав Дончев и без това той представи този план. Чудесно! Ние искаме да знаем защо той не се представя в Брюксел. А днес какво ще питате Томислав Дончев по този план? Имаме много въпроси. Например? Към господин Дончев по различните сектори в този план. Например, как така един план за възстановяване и развитие, образно си го представете във вид на 10 милиарда, възстановява общините и държавата? В първоначалния му вариант 1 милиард беше за бизнеса, после след като леко им се скараха, стана 2 милиарда за бизнеса и 8 милиарда за държавата и общините. Това ли възстановяваме? Държавата и общините или средата след COVID? Нищо подобно, не се изливат. Тоест, пак към корупционния модел. Вижте какво става вчера. Той разпусна нощ. Да, и това ще коментираме. Нека да приключим с националния план, за който и говорихме в момента. Категорично вие ще го отхвърлите този план, ще го подкрепите или покрай този план ще направите някакви поправки, така че да стане по-добър? Искаме да има реалистични поправки в този план и в срок да се подаде, защото това са пари за цяла България, не за Бойко Борисов. Това, че той не може да похарчи тези пари, очевидно много го натъжава. Той ще се коригира този план, който те ще предложат и ще предложим много сериозни и експертно обосновани поправки и това трябва да стане бързо, за да влезе преди края на април. Защото иначе ще се забавят ужасно тези пари за страната ни и ние не искаме българите да търпят щета от факта, че някой казва, ми няма да го внесем. Да се оправят те. Кои те? Те сме всички ние. Милионите хора, живеещи в България. Между другото, биха се забавили нещата, ако не се сформира правителство и се върви към служебен кабинет, пресрочни избори, така нататък. Това не забавя подаването на документацията. Факта, че експертите ти по министерства са си свършили работа, а ти бойкотираш техния труд на собствените им експерти и не подаваш този план, означава, че ти бойкотираш България и джобовете на българите.
виждайки, и бойкотираш бизнеса по дяволите. Виждайки как сега вървят и като нагласи в Народното събрание нещата, отговорете ми, моля, с да и нещо. Имаме ли правителство или не, според вас? Не се занимавам с гадания. Моля ви се. Все още е с гадания. Има такива телевизионни канали, кристална топка. Нали? За анализ ви помолих, но добре. Ще видим, има време, както се казва, другата седмица. Споменахте вече разпускането на Националния оперативен щаб. Точно от вашата парламентарна група вчера чухме, че ще предложите нов вакцинационен план и прочее. Това означава ли, че ще предложите и нов оперативен щаб за управление на кризата? Не сме коментирали този въпрос, но за мен е точно както с парите, оставете българите без пари, те да се оправят. Ние останахме и без управление на основната криза в страната ни. Здравната криза, пандемията. Неговият министър, неизвестно как оказал се народен представител, е в оставка. Как е министър в оставка и едновременно народен представител, се надявам юристи с висока квалификация да обяснят, защото такова животно няма. Но имаме здравен министър в оставка, имаме разпуснат щаб от нощ, неизвестно защо, имаме вакцинационна криза и претъпкани догоре болници. Този човек се държи като Нерон. Ето с парите, ето сега ще оставя и пандемията да вилне, пак да ходят да мрат болници, пред болниците хора, за да видят, че без мен България не може. Питах ви дали този ще предложите нов щаб или ще обновите този. В този щаб има добри специалисти, вероятно има и други, които могат да окомплектоват. Не е в това въпроса. Не можеш да оставяш държавата си в този хаос на болестта и да саботираш парите. Вижте, този човек саботира България в момента и наказва България за това, че не е избран. И аз апелирам тези лекари, които са в нощ и тези, които не са в нощ, да не спазят заповедта на министър-председателя в оставка Бойко Борисов и да си спомнят за Хипократовата си клетва. Всеки един от тях е полагал Хипократова клетва. И аз да вярвам, си спомнят, че трябва достатъчно добри лекари ще продължат да помагат и да дават разяснения. Ето така това да си спомнят и да пренебрегнат един отиващ цитиранин, който се опитва да накаже българите за това, че не е любимец. Господин Бабикян, трябва да поприключваме вече нашия разговор. Така или иначе в понеделник се почват консултациите при президента за сформиране на правителство. Но вие как ще отидете на тези консултации? Уходихте ли страстите в собствената си коалиция? Отдавна. Просто в политиката е хубаво да има страст, отколкото подчинение и примирение. Но какво ще е? Казармени партии сме виждали, в които един дига там, нали знаете, фулмастера и цялата парламентарна група също. Но постигнете ли съгласие за евентуални преговори с кого, как за коалиция? Имате ли вече готов кабинет? По този въпрос спор не сме имали. Имате ли готов кабинет? Ние нямаме мандат за сформиране на кабинет. Мислите ли за това? Не. В момента всеки би трябвало горе да. Господин Трифонов е този, чийто ред и неговата партия след мандата на Борисов да помисли по този въпрос. Ние сме последни по резултат. Да не се наценяваме. Бързо се развият нещата и много бързо ще трябва да предложите кабинет. Между другото, само май вие останахте без пост, така да се каже, от вашата коалиция. Какво значи пост? Имаме заместник-председател на групата, председател на групата. Това е нормално, във всяка група е така. Да, питам ви дали за други групи има по 4-5 заместника, моля ви се. Пост се готвят. Не, не ми трябва пост. Имам работа. Трябва да си я свърша, обещал съм го на площада и трябва да свърша максимално количество от нея. Едната част от нея беше свършена вчера. Борисов не е премиер. Добре. Финално изречение пак с да и не. Със сигурност ще подкрепите Слави Трифонов за правителство, ако бъде такова предложено? Със сигурност на този свят е само смъртта. Трябва да видим и имената все пак и заявените политики, но имаме точно такава нагласа. Благодаря ви много за този разговор. И аз ви благодаря. Продължаваме след секунди с позицията на БСП. Останете с нас.
Както ви казах, продължаваме с политическите разговори в нашето студио и първите коментари след и първото заседание на новото Народно събрание. Тук вече е Христо Проданов, заместник-председател на парламентарната група на БСП за България. Добро утро, господин Проданов. Добро утро. И към вас един подарък. Традицията го повелява. Подаряваме ви картина на малката художничка Яна, така както тя в изборния ден нарисува бъдещето, така както тя го вижда, с художника Иван Яхнаджиев. Подарявам ви, надявам се да си я запазите. Благодаря. И да виждате все пак и пред погледа на децата. Какви обещания поехте и вие и другите ваши колеги в деня на изборите, тъй след това? Именно с тези, как да кажа, поети ангажименти да започнем. И въпросът, който винаги се задава в последно време, е започнаха ли вече някакви преговори за подкрепа на правителство с БСП? С нас от втората партия, която се очаква да получи мандат, ако правителството на ГЕРБ не бъде избрано, то най-вероятно не трябва да бъде избрано. Не са водени преговори до сега с нас, така че ние отстояваме това, което сме заявили в предизборната си кампания и продължаваме напред. А очаквате ли изобщо да ви потърсят за подкрепа? Това е въпрос на тяхно виждане. В крайна сметка, ако не са променени приоритетите на Има такава държава, които бяха отстраняване на ГЕРБ и Борисов от власт. Нарочно тази дефиниция на Има такава държава или лапсус, само да попитам, защото Има такъв народ? Лапсус. Добре. Така че, ако не са променени тяхните предизборни обещания и намерения, би трябвало да се свържат с всички партии, които са заявили това. БСП не само, че го е заявила и го е доказало в последните 4 години, че под никаква форма не може да бъде търсен съюз с ГЕРБ. Така че, както казах, ние следваме нашите политически приоритети. Първи от които от отстраняването на ГЕРБ от власт, защото за да се случи нещо положително за България, първото необходимо и важно условие е ГЕРБ повече да не са във властта. Формулата всички срещу ГЕРБ очевидно се залага, но как мислите, ви приемат новите партии в парламента, като БСП системна партия била в парламента, но не постигнала кой знае колко като опозиция, или като част от тях самите, онези, които протестираха, които се заявиха като хора на протеста? Най-вероятно е така. Според мен дори това се отрази на възприятието на гражданите и вероятно за това са и такива резултатите на БСП от изборите. Но както и казах в началото на разговора, БСП в последните 4 години доказа, че под никакъв начин не влиза в никакви задкулисни договорки и това, което обещава преди изборите, го изпълнява доколкото е възможно и доколкото позволяват парламентарните средства и парламентарната група, с която разполагаме. Но няма смисъл да доказвам, ние сме го доказали вече, че под никаква форма не влизаме в задкулисни договорки. Каквото и да означава това с задкулисните договорки, но все пак да ви попитам така, какво значи подкрепа за правителство на Слави Трифонов или в зависимост как вече ще се завърти рулетката на мандатите след това, означава ли задължително участие във властта с министри? За нас подкрепа означава, както казах, първо отстраняването на Борисов от власт и подкрепа по конкретни политики. Не цялостна подкрепа. Но политиките се правят от министри. Не бива да се... В кабинета, в министерски съвет и така нататък. Вижте, дотолкова се изкриви ситуацията в България след 10 годишното управление на режима, който всъщност още ни управлява, че това е възприятието, че политиката се прави от министри. Не, политиката се прави от партиите в Народното събрание. Министрите с изпълнителна власт, която изпълняват политиките, приятели от Народното събрание. Не се изразих, може би достатъчно ясно. Все пак на едно правителство се поставя приоритети, точно които така трябва то да изпълнява. И ако вие нямате министри, как тогава по приоритети ще подкрепяте? Какво ще подкрепяте? Кого ще подкрепяте? Значи казах, това, което ще подкрепим, ние определени политики, които преди това сме заложили в нашата предизборна кампания. Отстоявали сме ги и в предишното Народно събрание. И ако има такива предложения от страна на втората партия, тогава ние бихме подкрепили определени политически позиции и действия от тяхна страна. Но до момента с партия на Слави Трифонов не сте водили преговори. Да, казах в началото на разговора. Вчера, когато за първи път чухме изобщо някаква такава позиция от тяхна страна на парламентарната трибуна, очаквахте ли да чувате някаква конкретика за съставяне на правителство, за намерение за управление? Принципно очаквах и това е задължително да се случи в
тези речи на лидерите, които са на първото заседание на всяко едно народно събрание, в смисъл да се знае какво трябва да се, какво може да се очаква от определената политическа сила. Отдавам го най-вече на неопитността на новата партия. Те говореха предимно за промени в изборния кодекс. Аз не чух за други послания. Голяма част от тези промени, които те предлагат, ние също ги подкрепяме и сме се борили в предишното народно събрание. Не един път и в това студио сме коментирали за машинното гласуване. Те заявиха това, че те също са за изцяло машинно гласуване, без този хибрид, който беше измислен и вкаран на сила от ГЕРБ, за видеонаблюдението и така нататък. Неща, които БСП в последните 4 години се е борила. Господин Проданов, и в разговора с господин Арман Бабикян преди малко, и сега и вас, няма как да не ви попитам. След като казвате всички, и вие включително, не сте водили до момента преговори с партията на Слави Трифонов. Вчера пред вас в зала, те самите дори не казаха, че искат да управляват, не казаха кой знае колко много по приоритетите си. Вие тогава какво подкрепяте? По принцип ги подкрепяте и така. Само да не е ГЕРБ. Отговорих за въпроса за подкрепата. Първото, което е важно чисто политически, за да се промени модела и да се случи нещо наистина добро за България, както казах, трябва да бъде отстранен ГЕРБ. Оттам нататък наша подкрепа не може да бъде очаквана така безрезервно. Трябва да има подкрепа по политики, които се предлагат от правителството. Нещо друго, което също чухме вчера от Има такава държава, е, че ще и настояват за намаляване на партийните субсидии. Вие бихте ли го приели за един лев на глас? Партийната субсидия е тема и дъвка, която се дъвче във всяко едно от народно събрание. Има политически сили, които на базата на това правят политики. Лично нашето мнение е, че премахвайки партийните субсидии, буташ партиите в ръцете на олигарсите. Всички знаете, на всички наши зрители е ясно как се издържа една политическа партия, как се прави предизборна кампания. Предполагам, вие знаете цените на предизборните клипове на минута всяка една от телевизиите. Така че всичко това се случва с средства. И ако тези средства не са прозрачни, то те са непрозрачни. Тоест, отговор е не, не бихте подкрепили едно такова предложение. Да, това е много ясна наша позиция от години назад. Разбрах ви защо направихте грешка и вие. И аз сега ми казва редактора, съм сгрешил името на партията, Има такъв народ. Народ съжалявам. Или държава последно? Народ. Добре. Има такъв народ, съжалявам, ще свикнем с всички тези наименования съвсем скоро. Добре, за мажоритарния вод какво мислите тогава? Мажоритарния вод също е тема, която доста сериозно трябва да се коментира. Няма да имаме време, вероятно, да направим един такъв задълбочен анализ. Като цяло, мажоритарният вод не е добър за България. А и не само за България. Мажоритарната система, мое мнение е, че убива като цяло политическия плурализъм и в последната партия мутри вън, може би при една мажоритарна система ще има една партия мутри вътре. Ако това са приоритетите и част от приоритетите обаче на партията на Слави Трифонов, до момента разбирам, че по изборното законодателство може би ще ги подкрепите, но по другите тези неща, които пак те лансират, за сега не срещат вашата подкрепа. Ами аз не знам те какво лансират. Когато наистина, затова казах и в програмното слово на председателя на партията, освен за изборен кодекс не се говореше за друго. Така че трябва да има заявени политики и намерения и ние да кажем нашата позиция по тези заявки. Господин Проданов, сега ли е време за промяна в партиите? Например, в БСП вие утре ще имате едно събитие, Национален съвет. Какви решения трябва да вземете? Дневният ред е позиция по отношение на подкрепа на партията във връзка с президентските избори за кандидат президентската двойка Румен Радев и Илияна Йотова. Спомняте си колко услужливи други партии, репортери, анализатори и така нататък ни бутаха в тази тема. Ние ясно заявихме, че преди парламентарните избори, темата е парламентарен вод веднага след парламентарните избори, ще се произнесем по нашата кандидатура за президент и вице-президент. И тъй като вече парламентарните избори отминаха и ние сме последователна партия, изпълняваме поредното си обещание и ангажимент. Т.е. след парламентарните избори да започнем да се занимаваме с президентските. Ще подкрепите ли Румен Радев за втори мандат? Това ще бъде решение първо на Националния съвет, след това то ще бъде обсъждано и в нашите партийни структури. Моето лично мнение е, че
почти на 99% съм сигурен, че това ще бъде нашето предложение за президентските избори. Но все пак не искам да предопределям нещата. Нека се произнесе и Националния съвет и организациите в партията. Чували ли сте други предложения, други имена? Винаги в БСП е имало много и най-различни предложения. Между другото, това е истинската партия. Да има различни мнения, позиции, предложения. Но ви казвам какво чувствам. Вчера лидера на партия Корнелия Нинова каза, че не се водят преговори за тази кандидатура с ДПС. Разсеяха ли се окончателно тези съмнения, спекулации? Никога не са се водили. Това не са съмнения и спекулации. Целенасочена битка в срещу БСП. Бяха наслагвани теми за това, че ние работим заедно с ГЕРБ и ще направим коалиция с тях, че правим някакви договорки с ДПС във връзка с кандидат президентската кампания. Всичко това лъсва, истината лъсва, но в крайна сметка голяма част от българските граждани се поддават на тези манипулации и в крайна сметка всичко това цели лош резултат на БСП. Вчера всички говорите за това, че е нужна стабилност, съединение. Кой е гарант за всичко това? Как ще се случи? Вижте, на 4 април народа се произнесе, той свърши своята работа. Сега е времето на политиците. Това, което е важно да се направи, е наистина да има едно стабилно правителство, особено в ситуацията, в която се намираме, в една сериозна здравна криза, в една социално-икономическа криза. И всичко това трябва да бъде решено от политиците. Трябва да очаквате от БСП това да ние да сме гласът на разума и вътре да правим това, което смятаме, че е правилното за България. Казвате гласът на разума. Ако не сте в управлението, обаче в опозицията ли ще се настаните? Естествено, то няма друг вариант. Не, аз имам предвид дали ще се проговаря с вас по определени законопроекти или вие категорично ще бъдете против едно от друго такова управление, което БСП не участва. Ние винаги сме били за това да се преговаря по закони и предложения, които са полезни за България и за гражданите, както казах. Ще издържи ли този парламент своя мандат до край или се очертават и предсрочни избори? След първият пленарен ден ми е доста трудно да преценя. Добре, другата седмица започват и консултациите при президента. Ще ги проследим и тях. Може би повече отговори ще бъдат дадени. Благодаря ви за това интервю. Благодаря ви. А след малко продължаваме с Евгения Алексиева от ГЕРБ, позицията на най-голямата партия в парламента в момента. Ще чуем и прочета на ГЕРБ по всички въпроси, които заседнахме и до момента. В студиото вече е Евгения Алексиева. Добро утро, здравейте. Добро утро, здравейте на вас, да ви на подаря вашите зрители. И на вас една картина, също нарисувана от млад художник Марк, заедно с Иван Яхнаджиев, в деня на изборите. Заповядайте. Благодаря ви. Доста цветно. Така децата очевидно виждат бъдещето си по-оптимистично. Дали обаче така ще се случи, до голяма степен зависи от политиките, които ще предложите. Да започнем от една от критиките, които вчера получихте. Защо Бойко Борисов не дойде в парламента лично и от една страна като лидер на партията и да имате лидер на партията в парламента, от друга страна да подаде само оставка на правителството? Господин Борисов подаде оставка на правителството, която беше депозирана в деловодството на Народното събрание. Той не е задължен да присъства в Народното събрание при подаването на тази оставка. Но има и морален акт. Има, разбира се, но вчерашното заседание не мисля на парламента, не мисля, че показа някаква моралност. Защото при конституирането на Народното събрание всички видяхме как точно се проведе, как се случи пленарното заседание. Така че... Ако трябва да отговорите на председателстващата Народното събрание вчера Мика Зайкова, тя попита срам или пренебрежение това неидване на Бойко Борисов, какво ще отговорите? Няма как да коментирам думите на председателстващата Мика Зайкова.
И днес няма да видим Бойко Борисов в парламента. Той е в отпуск. Той е в отпуск, да. Да, той е в отпуск. Все пак, тук чухме критиките, не беше ли редно той да защити плана, на който е работил ГЕРБ за възстановяване, за едни европейски средства, които никак не са малко. Винаги защитавал плана за възстановяване и развитие, винаги защитавал българската държава, българските граждани, както той, така и екип от министрите, от вице-премиерите, така че днес ще присъства господин Томислав Дончев и ще може да защити плана за възстановяване и развитие в Народното събрание. Казвате винаги, но не и в Народното събрание, не и в парламента. Винаги, когато е бил в парламента и в Народното събрание, господин Борисов е изразявал позицията на правителството и на най-голямата партия. Кога за последно беше Бойко Борисов в парламента, помните ли? Ами, когато по процедура е трябвало да бъде и когато е бил изслушван по важни проблеми, които касаят българската държава. Това е един от основните, така кажа, пунктове на критика, че доста често те отказваше това да бъде, да има там. Но няма значение. Така или иначе, очевидно ще трябва да се отговаря и от негово име в тези. Например, вчера беше разформирован национално оперативен щаб. Ние това питаме и на нашата фейсбук страница за зрителите ни, дали го подкрепят като решение или не. Вашето мнение какво е? Защо се разформирова сега? Ами вижте, така или иначе, той се разформирова, но се сформира пък вчера нов парламент. И предстои да видим какво правителство ще бъде предложено, избрано и оттам нататък да видим какви приоритети, какви политики ще защитава това правителство и съответно дали ще иска да има такъв оперативен, национален оперативен щаб, дали ще предложи нещо друго. Мисля, че много от формациите, които в момента са в парламента, дори не признаваха и ковида и коронавируса, сега говорят, че този оперативен щаб трябва да продължи под някаква форма своята работа. Как ще отговорите на твърдението, че в момента всичко, което се случва, е след мен и потоп? Няма такова нещо. Вижте, партия ГЕРБ винаги е била отговорна, национално отговорна партия, както и господин Борисов. И ние сме работили винаги в защита на българските граждани и защита на България, така че ние пак ще покажем, че сме национално отговорни и ще направим предложение за състав на правителство. Мисля, че това го дължим на всичките наши 840 000 избиратели, както и на, предполагам, след вчерашния ден на повече български граждани, които гледаха ситуирането на Народното събрание и нямаме право да ги разочароваме и да ги изложим. Нещо, което ще се случи, е ревизия на управлението. Такава комисия в парламента ще има. Какво очаквате да направи тази комисия? Какво ще покаже ревизията? Има входирано такова предложение за ревизия. Така че днес предстои да гласуваме това предложение, да гласуваме комисия, която да бъде сформирана, като това ще покаже добрата работа на правителството, на партия ГЕРБ и на изпълнителната власт. Ще покаже, че тези хора са си свършили своята работа. Припознахте ли се вчера в думите, които употреби президента Румен Радев, като заговори за, ако правилно го цитирам, крепостни депутати, които да се подчиняват на своя лидер и така нататък? Искам да кажа, че господин Радев за пореден път прави внушения в българското общество и се опитва и прави разединения. Не се припознаваме в тези думи. А как ще отидете и с каква нагласа на преговорите в понеделник при него, ако тогава започнат наистина? Преговорите. На тези преговори ние ще се явим с готово предложение за правителство, което ще предложим и съответно ще очакваме то да бъде подкрепено. Вече чухме кой ще бъде предложен за министър-председател. Имена за министри вече знаете ли? Не, само за министър-председател. Господин Борисов го обяви това нещо още онзи ден. Имаме готов екип и за министри. Мисля, че господин Митов е едно ново лице в политиката, така да кажа, млад човек, който се е доказал. Защото вчера, стоейки в пленарната зала, аз се чудех, това ли са младите лица, това ли са новите лица, които младите хора на България очакват, гледайки госпожа Майя Манолова, госпожа Татяна Дончева. Въобще, определението за нов политик останали е малко странно, като цяло в нашата политическа реалност, защото казвате Даниел Митов ново лице, но пък беше все пак министър на външните работи в служебен кабинет. Да, това все пак трябва да е човек с опит.
Да, съгласна съм. Затова казвам, че понятията млад политик, нов политик са малко странни в нашата политическа реалност. Като заговорихме за консултациите в понеделника, за какво ви говори това, че президента сравнително бързо свика първото народно събрание, първото заседание, започва веднага консултации? Към редовен кабинет ли се върви? Мисля, че е добре да се върви към редовен кабинет, защото ситуацията в момента, в която се намираме, го изисква това нещо. Надявам се това нещо да се случи. Президента заяви, че дали ще бъде и редовен кабинет, дали ще бъде и служебен кабинет, той иска по-бързо да протече тази процедура. Така че предстои да видим. Как ще се чувства ГЕРБ в опозиция в това народно събрание, ако не успее да състави правителство? Ами вижте, то мисля, че още вчера се показа, че ние сме в опозиция, защото всички видяхме как партии, които са диаметрално противоположни в политически спектър, се обединиха срещу ГЕРБ и набързо заформиха една такава коалиция срещу ГЕРБ. Има такъв народ, БСП, ДПС, всички, Изправи се, Мутри вън и Демократична България гласуваха и се подкрепиха взаимно и не подкрепиха и не приеха нито едно предложение, което беше направено от нашата парламентарна група. И аз не съм сигурна, че избирателите, които подкрепиха тези формации на изборите, се гордеят в момента с този свой избор. Защо? Ами защото, пак казвам, това са коренно различни и противоположни политически със своите програми и партии, което видяхме и вчера. Например, партията Има такъв народ, която с едно основно предизборно обещание за мажоритарния вод, който се тиражира няколко години, дори имаше и референдум, който беше проведен 2016 година. Вчера от трибуна казаха, че са излъгали своите избиратели, българските граждани, и се отричат от своето основно предизборно обещание. Доколкото си спомням, казаха, че такова решение се взима с мнозинство в парламента. Ами просто. То може да има такова мнозинство, защото с народните представители от ГЕРБ СДС, които сме 75, с 51 от Има такъв народ, 126 народни представители, това са 126 гласа, те стигат такова мнозинство да има и да бъде прият такава промяна в закона за изборния кодекс. Ще видим дали това ще се случи. В крайна сметка те първо очевидно предстоят и дебатите. Ами може само да кажа, че вече има входиран законопроект от парламентарната група на Има такъв народ в деловодството на Народното събрание за промяна в изборния кодекс, където никъде, ама никъде няма нито една дума, аз вчера се запознах със съдържанието, никъде няма една дума за мажоритарния вод. Има такъв народ са хора, които каним и в нашето предаване. Надявам се, че скоро те ще приемат нашата покана, за да може да коментираме тези теми с тях. Госпожо Алексиева, като ви попитах за опозицията, комфортно ли е да си опозиция с 75-ма депутати? Лесно ли ще бъде заобикален ГЕРБ? Вижте, българският народ ни отреди първо място. Ние сме първа политическа сила след изборите, които бяха проведени на 4 април. И дали ще сме в управление, дали ще сме в опозиция, дали ще отидем на нови избори, ние сме готови да защитаваме интересите на България и на българските граждани, на нашите избиратели. Бихте ли подкрепили друг кабинет извън ГЕРБ? Вижте, първо, най-голямата партия трябва да предложи своя кабинет. Трябва да видим какво ще се случи и тогава вече можем да разговаряме за следваща подкрепа, за следващо предложение или за друг кабинет, който бъде направен от втората политическа сила. Тоест, подавате ръка все пак за преговори с Има такъв народ, евентуално? Вижте, ние винаги сме отворени на преговори и винаги подаваме ръка и винаги приемаме и когато някой ни подаде ръка, защото мисля, че така е редно и така се прави в политиката. Но пак казвам, че ГЕРБ СДС са първите, които трябва да направят своето предложение за състав на правителство. Да, това след е това вече ще говорим за останалите партии, дали ще има подкрепа, дали няма да има такава. Трябва да видим и състава на правителството и така нататък. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря и аз. Новините следват сега с Румен Йовчев. След това тук влиза Георги Близнашки. Ще говорим както за Конституцията, то в деня на Конституцията, така и за състава на следващ кабинет.
Здравейте отново, уважаеми зрители. Доста законодателни промени и инициативи имаше като предложение вчера в първия ден на Народното събрание. Прочитът сега ще направим заедно с професор Георги Близнашки, юрист, експерт по конституционно право и служебен министър-председател. Добро утро, здравейте. Добро утро. Честит празник, да започнем с това. Да, нека все пак да отбележим тази дата. Една от най-светлите дати в българската история. 16 април 1879 година, когато се приема Търновската конституция и конституцията на княжество България. Това е дата от ранга на 24 май. Една от безспорните дати. Не, че не се правиха опити през годините да бъде изчегъртана, но няма как. Толкова е светла и толкова значима, че всички опити, например, лансира се преди 7-8 години, че Търновската конституция е октолирана конституция, т.е. подарена от Александър II, руски император, но самият той, и това е много интересно, аз ще ви подаря... Това е последният текст на Търновската конституция от 1938 година. Тогава е поредният опит да се промени конституцията, но съотношението на силите дори в безпартийния парламент тогава е такова, че цар Борис се отказва от своите намерения след няколко сблъсъка в Народното събрание. Написал съм една голяма встъпителна студия. Мотото на моята студия е едно изречение, една сентенция на Александър II, цар-освободител, който пише на нашия Батенберг: не си играйте с огъня. По повод на исканията да променя конституцията. А сега играйте... Не си играйте с огъня. Тя е дело на самите българи. И това е нещо, което трябва да се помни и да се знае. И ние обикновено, когато говорим за тези събития, знаете, в учебниците Берлинския конгрес е нещо лошо, разпокъсало нашата нация на 5 части и така нататък, но има и нещо изключително важно, положително. Благодарение на Берлинския конгрес на великите сили, там именно се взема решението да се свика учредително събрание, да се създаде конституция. Тоест новоосвободена България. България възкръснала за нов политически живот след 5 века чуждо владичество, се конституира като конституционна държава, като монархия, но в нея са заложени елементите на парламентарната демокрация. И това е нещо уникално и трябва да споменим името на един велик българин, може би най-големият български държавник в историята. Това е Петко Каравелов, бащата на Търновската конституция. Благодаря ви за това, което казвате. Много е важно да се припомним тези неща. Това е повод да се гордеем. И това е, което не трябва да се забравя от никой, че България има своята демократична традиция. И тя е положена веднага след освобождението на страната. И това е нещо уникално, за разлика от много други държави тук на Балканите и въобще в тогавашна Европа. Както сам казахте, правени са опити. Винаги конституцията някакси едни я харесва, други не. Това може би е нормално, не знам. Но и сега е под прицел на определени политици. Какво е несъвършенството на конституцията в момента? Имате преди действащата конституция. Вижте, казвал съм го много пъти. Нашата конституция, създадена през далечната вече 1991 година, е най-добрата конституция в Централна и Източна Европа. Тя е първата, забележете, първата, но е най-добрата. И отново е творение на българския народ. Ние създадохме със собствени сили и средства. Защо искате да я променяте сега? Нямаше възможност чуждите фактори да се намесват много грубо. Тогава нямаше Венецианска комисия, Съвета на Европа не беше такъв фактор, за да се произнася по тези въпроси. Ние търсихме консултации тогава на двустранна основа. Преди всичко с Франция, големи групи, френски конституционалисти идваха на няколко пъти в България, отделно с Испания, с Германия. Но това бяха отношения на една суверенна държава с хора, които предоставят експертизата, за която ги търсят. Защо сега обаче иска да я променя тогава, професор Близнашки? То е неизбежно. Нали? Ние променихме на няколко пъти до сега. И винаги в една област, нали, като включим Европейския съюз, разбира се, нещо без което не може,
Но основно промените засягат най-вече съдебната власт. Ами защото през 91-а година бяха възприети, бяха направени революционни промени в сферата на съдебната власт. За първи път беше възприета, това никога не е било по нашите географски ширини, беше възприета концепцията за триединната съдебна власт. Извадихме следствието от катакомбите на Народната милиция, на Държавна сигурност и го превърнахме в елемент на правовата държава. И вие, ако видите протоколите от заседанията на Конституционната комисия, най-ентузиазираните поддръжници на тези промени бяха хората, които бяха минали през затворите, през лагерите, през изтезанията. Те бяха най-категорични, че трябва да вървим по този път. Но след това започна отлива. Отлива. Съпротивата беше огромна. Още тогава, мога да ви кажа, съпротивата беше огромна от силите на статуквото, силите на стария режим. Те не можеха да си представят една независима съдебна власт, в която не можеш да дигнеш телефона на съдията и да му разпоредиш как трябва да реши делото. Лошите навици умират трудно. И всичко, което се прави. Защо е този ужас от прокуратурата? Нали? Прицел е, те разбиха следствието, между другото. Създадохме разследващи полицаи. Нали? Как се справят? Не искам да коментирам. Разбиха следствието малко. Макар, че останаха. Нали? За най-тежките престъпления остана Националната следствена служба, но не е същото, нали, каквото беше. Сега на прицел е прокуратурата. Защо? Защото какво представлява прехода? Това е едно огромно преразпределение на националното богатство. И това е една дейност. Квази, това не свърши ли като квази тема? Законна, колко години ще говорим квази, за това? Квази законна дейност. Нали? Създават се някакви закони, но става дума за преразпределение на собствеността. И тук бяха извършени много, много тежки злодеяния. Тоест, ужасът е да не би да се потърси сметка. И тя е много забавна история. Нали? Който и да стане главен прокурор, той ще бъде подложен на критики. Няма значение дали... Подложен на контрол, каза. Трябва да се контролира. Боже мой, кой да го контролира? Тези, които... Това означава да се... Ако се въведе политически контрол, това означава да се политизира дейността на самата прокуратура. Вижте, създаването на тази нова институция, Висшия съдебен съвет, която се създаде на основата на Конституцията, е абсолютно непозната по нашите географски ширини. И да ви обърна внимание, нали, че само един състав завърши мандата си. Този, който беше създаден по времето на Тройната коалиция, мисля. Всички други съдебни съвети, които са формирани през годините, мандата им е прекратяван предсрочно. Намират повод да променят закона за съдебната власт, за да прекратят мандата на Висшия съдебен съвет и да сложат своите хора. То е едно и също. Това е една борба за контрол върху съдебната власт. Това беше поставено и отново вчера като разбира тема. Разбира се. Не, идеите са много забавни. Аз ги следа. Нали? Да, какво чухте вчера от първия пленарен ден? Ще ги те първа. Нали? Някои много бързат да поставят този въпрос, но те не са внесли своя законопроект по легитимен начин, защото не са събрали необходимите подписи, но те искат да са първи. Ние сме първи. Виждате, че искат премахването на специализирания съд и специализираната прокуратура, но те получиха висока оценка в докладите на Европейската комисия, така наречения мониторинг. Тоест, нещо беше направено в борбата срещу корупцията, а тя е повсеместна. Положението с корупцията в България е ужасяващо и това е тежката задача, а не проблема да се промени конституцията. Това няма да доведе до нищо добро, но нека наблюдавам. Аз ще наблюдавам с огромен интерес този дебат. Много им се иска на много хора, така да се каже, да излезе и предварително да си кажа мнението. Аз чакам финалните фази. Все пак, аз не съм участник. Аз не съм участник. Да се изкажете. При нещо да се случи. После вече е късно. Не се притеснявайте. Моята дума е тежка. И по-важното е, че тя се чува извън България. Те тук... Мен не са ме канели в националните ефирни телевизии в продължение на 3-4 месеца, но думата ми тежи. Интереса към това, което мисля по тези въпроси,
е огромен. Вчера... Дори вчера мога да ви кажа при конституирането вчера на Народното събрание и ми звъни един чуж дипломат, посланник и казва: господин професоре, какво стана? Защо не избраха председател? А той е стоял човека до почивката и тогава посланниците са си тръгнали. А нашата процедура е сбъркана. Прилага се една сбъркана процедура. Насякъде по света задачата на временния председател, нали, най-възрастният, е да организира клетвата на народните представители и да се избере постоянният председател на Народното събрание. При нас се пуснаха речите на президента, на водачите, на политическите партии. Ама това не може да стане под Народното събрание, не се е конституирало. Като казвате всичко това, няма как да не ви попитам. И когато чужите наблюдатели гледат и се чудят, какво правят там? А ние си измислиме някакви собствени... Това не е процедурата, собствени, ма като казвам за процедура, професор Близнански... Някакви собствени правила, няма нали, които да нямат общо с високите ценности и принципи на европейския парламентаризъм. Няма... Но какво да се прави? Тук сме. И аз се радвам, че имаме парламент. Аз знам, че този парламент ще бъде гротеска, но се радвам, че гротеска. Го има. Гротеска? Защо гротеска? Ами защото след осуетяването на опита за държавен преврат миналата година, когато се искаха оставките на всички институции, правителство, парламент, главен прокурор, след като всичко това пропадна като намерение, Европейският парламент каза, България изборите ще бъдат редовни, Европейския парламент ни е казал. Естествено, резолюцията на Европейския парламент беше решаваща и нашия протест се спихна, защото стана ясно, че няма международната подкрепа, каквато очакваха. А замисълът беше да се даде истерия, да има срив в конституционните институции и да се отиде към президентска република. И сега ще изкара ли мандат? Това е мечтата. Това е мечтата на задкулисието. Та мисълта ми е, беше много важно, че имахме редовни избори. Че в крайна сметка тези избори бяха признати за законни. Те се готвеха да протестират, да организират. Дори социологически агенции дирижираха, нали, тази кампания да не се признаят изборите. Само че отново външните наблюдатели казаха: не си играйте с тези неща. И както виждате, всички приеха резултатите от изборите в България. Но те ни вкараха, понеже се провалиха в големия замисъл, те ни караха в един театър на абсурда. И ние ще гледаме сега много странни събития. Вчера слушах заклинанията за възстановяване на парламентаризма. Много се съмнявам. Като познавам хората, нали, цялата тази злоба и омраза, която излъчват, особено някои от тези, които седнаха там в президиума на Народното събрание, ще наблюдаваме такива кошмарни сцени, за които ни е бедно фантазията. Но пак казвам, по-добре е да има парламент, защото... А ще има ли правителство? Ще има. Аз съм сигурен, че ще има правителство. Кой, защото... кой ще го състави? Мисля, че с втория мандат ще стане. Няма да пропуснат. Това е уникален шанс. Влезнал си в парламента по силата на странно стечение на обстоятелствата и да пропуснеш шанса да излъчиш правителство. Боже мой! Но правителство на малцинството или коалиционно правителство, виждате? Те ще получат подкрепа от всички страни. Виждате, че всички бързат да заявят подкрепа, защото алтернативата... Това стабилно правителство ли ще бъде тогава? Естествено, че няма да бъде стабилно, но алтернативата е разгром на държавността. Когато ти направят едно служебно правителство със странни екземпляри вътре, и ти говорят хора, които знаеш каква биография имат, а ти говорят за почтеност, за морал. То ще бъде абсурд на абсурдите. Професор, така че Близнашки... правителство ще има. Искам да успокоя широката публика. Каквото и да правят, те знаят, че трябва да има правителство. Но виждате, но всички... едно е популизма, едно е демагогията. Нали, този референдум, нали, който не беше успешен, между другото. Ангажимента за мажоритарното гласуване. И това е на дневен ред. А те се опитват да избягат. Ама защо? Ами защото половината партии, включително Българската социалистическа партия, ще изчезнат от политическата сцена. Нали са десни, нали са реформатори. Сега е момента да се приключи с комунизма завинаги. Няма да го направят. Няма да го направят, защото за тях има определени групи, определени интереси, които им дърпат конците. И няма да го допуснат това да се случи. Служебен министър-председател, понеже споменахте служебно правителство, кой как реди служебен кабинет? Вижте, президентът е двигателя на събитията. Това, което много хора не разбират, е, че той
той реди, но министър-председателят може да наложи вето върху редица кандидатури. Нещо, което аз направих, примерно, но когато наложих, не се съгласих с няколко кандидата предложени, накрая трябваше да приема, примерно, един Христо Иванов, който беше несъстоятелна фигура, откъде да го погледнеш. Защо? Адвокат с прекратени права, никому не известен. Но той после беше министър на правосъдието. Е, нали в моето правителство влезе, но понеже бях отклонил няколко други кандидатури, нямаше как да спре и неговата, нали? А тази на Даниил Митов, какво ще кажете сега? Той пък е предложен за... Вариант. Аз имам много добри впечатления от неговите работи, от неговата работа. Има финес, има изтънченост, има една вродена, един вроден аристократизъм. А има ли шанс да стане премиер според вас? Малко е вероятно, но съм сигурен, че с достоинство ще изнесе този опит за съставяне на правителството. Аз имам една сцена. Извикал съм го преди заседанието. Виждаме архивни кадри, само да кажа на нашите зрители, точно от състава на вашия кабинет. Извикал съм го преди заседание на Министерския съвет. Трябваше да се решават важни въпроси и му задавам конкретен въпрос, а той ми отговаря в стила по-скоро да или по-скоро не. Нали разбирате? И аз казах, намерих поне министра на външните работи е демонстрира класа. Нали? Никой не ти дава изричен отговор. Нали? С този условен стил, с това условно наклонение. Би бил силна фигура. Дали ще се справи като министър-председател, ми е трудно да кажа. Защото не е носил такива отговорности. Нали? Това е много по-сложно. Но по принцип е добро решение в чисто политически план от страна на министър-председателя Бойко Борисов. Другите партии виждате ли такива лица за премиер? Вижте, ще измислят. Не искам да давам преждевременни оценки, ще измислят. Знам къде търсят, нали, наблюдавам внимателно събитията. Ситуацията е такава, че не търпи по-нататъчно отлагане. Трябва бързо да се вземат решения и да се опита да... Ситуацията е изключително тежка, пандемията не отихва, появих се вече много сложни икономически и социални проблеми. Нужно едно правителство, което да спечели доверието на Европейския съюз, за да можем да получим колкото възможно по-голям пай от баницата, това разпределение на тези средства в помощ на държавите от периферията на Европейския съюз. Трябва да получим възможно най-доброто, което може да се вземе. И тук са ми много забавни разните икономисти, които изчисляват, нали, това са сметки без кръчмаря. Много е важно как ще изглежда правителството, дали ще е убедително за Европейския съюз. Или ще виждат странни екземпляри, нали, които... Играят кючек на площада, примерно. Нали? Не става така. Да се надяваме, нали? Като говорим за възстановяване на авторитета на различните институции, се надяваме наистина да виждаме съвсем различни. Ами, надявам се да ги намерят. Но да аз за това ви попитах какво правителство виждате, защото ако е правителство на малцинството е едно, ако е коалиционно е друго. Заговори се за програмно правителство. Някого това е най-добрият експерт, вариант, но при този парламент е невъзможно. Кой е най-добрият вариант? Защото в момента сега имаме една инцидентна коалиция, преходна коалиция, анти-ГЕРБ. И това не позволява да се води никакъв смислен диалог в парламента. След няколко месеца нещата ще бъдат различни. Бойко Борисов демонстрира своите намерения да се оттегли от водещите си позиции. Нещата ще изглеждат по-различни. Нека си направят анкетната комисия за разследване. Нека премине тази еуфория. И мисля, че след това ще се наложи да се мисли по-рационално, може да се стигне до преструктуриране на публичното пространство, до създаване на една по-смислена коалиция с програмно правителство. В крайна сметка тези избори, според мнозина от кукловодите, са само прелюдия към президентските избори. Много е важно да се избере държавен глава, който ще има отговорно поведение, мъдър човек, който... Румен Радев? Не искам да коментирам. Много пъти съм си давал мнението, включително и в това студио, да го оставим за малко на страна. Добре, но кажете си мнението... Те първа ще си говори за него. Смятам, че е нужен друг тип ръководител,
който да представи България по един достоен начин пред света, човек, който да вдъхне доверие. Не можеш непрекъснато да атакуваш собственото си правителство и да очакваш останалия свят да има благоприятно разположение. Някой ще каже, когато критиките са основателни, трябва да се критикува. Аз имам предвид и друго. Ние имаме да решаваме много неща. Вие смятате ли, че с този стил на поведение ние можем да пробием в Европейския съюз, да получим подкрепа за, по въпроса за по македонския въпрос и така, така националната Бизнашки кауза? Няма как да стане. Този тип поведение е контрпродуктивен. Нужен е друг тип. Нужен е мадрец, а не случайен човек, който размаква и умруците. Последно изречение, много ви моля, тъй като ще коментираме президентските избори, така иначе те първа кампания има, да сме живи и здрави, както се казва. Моля ви за едно изречение за нови председател на Народното събрание. Приета с така голямо единодушие. Подкрепяме с две ръце. Много добре я познавам. Тя беше експерт, който разнасяше папките на Законодателната комисия, на конституционните комисии през всичките тези години. Знаете този анекдот. Защо кучето не става касапин, макар че по цял ден стои и гледа как се дерат животните? Ами отговорът е, защото не хваща ножа. Ива се изкуши да хване ножа. Аз се надявам, че ще удържи. Тя е подготвена, има знанията. Сега трябва да покаже и воля, и капацитет да се налага, защото изложиха заместници, които ще бъдат изключително агресивни спрямо нея, ще се опитат да изстъпят на врата. Аз си пожелавам успех да покажа воля и характера. Тя ги има. Благодаря ви много за този разговор. Надявам се, че отново ще ви видим в нашото студио. С удоволствие. Има какво още да коментираме на с вас. На националната телевизия не мога да откажа. Благодаря ви. Благодаря ви. Сега обаче, уважаеми зрители, с новина, която вече знаете от вчера, Националния оперативен щаб е разформирован. Как ще се управлява кризата от тук нататък? Всъщност, за вашето мнение ви питахме на нашата Facebook страница. Доста разнопосочни са мненията, някои са за подкрепа, други не. Но за мнението му сега ще питаме и доктор Иван Маджаров, председател на Български лекарски съюз. Добро утро, господин Маджаров. Как гледате на това решение? Добро утро на вас и на вашите зрители. Ами, аз мисля, че обстановката по отношение на пандемията в Европа, без да се разширяваме по целия свят, в Европа, в нашата страна, не предполага, че трябва да се лишим от такъв орган, който да наблюдава, анализира и да предлага решения. Защото категорично няма данни за това, че вирусът се е тръгнал и се връщаме към нормалния си живот. Мисля си, че не знам как и защо е взето това решение, но си мисля, че трябва максимално бързо да бъде запълнен този вакуум с друга структура или с нещо, което да взема решение в тази обстановка, защото брифингите не са основното нещо, с което се занимаваше щаба. Всъщност се вършеше много работа между тях и зад тях и тази работа трябва да се поеме от някой. Кой сега ще взима решенията? Кой ще предлага решенията, чисто експертно? Не знам, доколкото чувам, вероятно Министерството на здравеопазването в оставка се нагърва с тази задача, но си мисля, че тя не е толкова лесна, тя би била непосилна за едно министерство, защото знаем, че в щаба са включени различни експерти, там се правят и математически модели, там наблюдават се процесите на терен в самите болници. Знаете, че имахме представител и от Българския лекарски съюз, който пък даваше информация как стоят нещата в извънболничната помощ. Мисля си, че ако временно Министерството на здравеопазването се заеме с тази задача, то трябва да е за кратко и максимално бързо отново да имаме оперативна структура, която да предлага решения. А вашата оценка като цяло за работата през тази една година на този оперативен щаб, виждате ли някои пропуски и грешки? Срещнаха и някои критики? Разбира се, пропуски винаги могат да се намерят. Никой не е безгрешен. Този оперативен щаб трябваше да бъде да се справя с обстановка, с която до сега не сме, в която такава не сме работили до сега. Критиката към него започнаха още и от начина, по който беше сформиран. Но като цяло смятам, че по-скоро е положителна оценката, отколкото негативна. Не се допусна да се случи хаос.
Предлагаха се да се прилагат мерки, които бяха световно признати мерки за борба с тази епидемия. Не, мисля, че оценката е положителна, от тук нататък трябва да гледаме напред. Вчера при откриването на новото Народно събрание чухме от парламентарната трибуна, включително и това, че трябва да се работи по нов вакцинационен план. В този смисъл, като лекар ви питам, какво бихте казали на политиците, които се заемат с управлението на COVID-кризата сега и тепърва? Ами аз бих казал, че не бива да неглижират тази криза. Тя съществува и ако някой се е мислил или е било удобно да говори, че такъв вирус няма и такава епидемия няма, трябва спешно да се отръсят от тези твърдения и да наистина отговорно да погледнат на нещата, защото става въпрос за човешки животи. Чухме вече в нашето студио едно от притесненията на политиците, че сега ситуацията не е толкова естествено в розва, колкото ни се иска. При липсата на национален оперативен щаб, в какво положение се намираме и в болниците, и като заболеваемост? Аз още в началото казах, че нищо от това, което в момента наблюдаваме, не може да ни накара да се мислим, че трябва да продължим без наблюдение на процесите, без анализ и без предлагане на оперативни решения. Тоест, ние се нуждаем от такъв оперативен щаб. Той може да не е в точно такъв състав, може да не е структуриран точно по този начин, но категорично е необходимо да се управлява кризата. Благодаря ви много за вашето мнение, за този коментар, който направихте в предаването ни. Ние ще се опитаме, разбира се, да имаме и тепърва и още мнения по тази тема. Така или иначе, въпросите остават кога и как и дали ще има и нов оперативен щаб. Към друго нещо обаче, което сега следим, започват масови проверки на това спазват ли се мерките за безопасност в столичния градски транспорт. Служители от ЦГМЕ ще следят и дали пътниците в обществения транспорт носят маски. Нарушителите ще се глобяват. Има ли санкционирани и вече, ще ни каже Кристиян Гаров. Добро утро! Добро утро, колеги! Намираме се на спирка Красна Поляна в столичния квартал Красна Поляна. По линии 72 и 77 минават през тази спирка. Проверките започнаха точно в 8 часа. Вече има съставен един акт на нарушител на пътник, който не е носил предпазна маска в превозното средство от масовия градски транспорт. При нас е изпълнителният директор на Център за градска мобилност Димитър Дилчев, от който ще разберем и повече подробности за поредната такава проверка. Господин Дилчев, какво сочат данните на Център за градска мобилност от началото на пандемията към момента? Какви са данните, с които разполагате? Спазват ли се тези мерки за безопасност от пътниците в градския транспорт? Носят ли всички маски? Как стоят неща? Както знаете, това е предпазна мярка, наложена още от началото на пандемията. Продължават от тогава до сега екипите на Центъра за градска мобилност съвместно с полицейски служители да извършват тези проверки. Около 750-800 превозни средства са проверявани всяка седмица от тези екипи. 7-8 екипа в зависимост от възможностите и ресурса са всеки ден на терен в столицата. Това е начинът, по който се извършват проверките. Около час и половина на определена спирка проверяват се всички превозни средства, както за носене на маски, така и за редовни превозни документи. От началото на този месец има 17 написани и глобени граждани за неносене на маски и около 14 000. Глобата е в размер на колко лева? Започва от 300 лева и около 14 000 глобени за нередовни превозни документи. Продължаваме работата и ще продължаваме работата, докато какво се случва с пътник, който носи маската си под носа и в този момент влезе ваш служител заедно с служител? Тези пътници също биват сваляни, пишат се предупредителни протоколи и продължаваме работата, макар и така в по-трудни времена, докато отново ще повторя тази мярка задължителна. Относно водачите на автобусите на градския транспорт, за тях е препоръчително това условие да носят маска. Обмислите ли обаче да се разреши вече достъпа
до шофьорите, за да могат и гражданите да си купуват билети, както беше преди, или това е още рисковано? Все още не можем да си позволим да поставим под риск здравето на водачите в градския транспорт. Така, относно билетите, много граждани така твърдят, че все още няма достатъчно места в столицата, откъдето да си купат билети. Продължавате и тези проверки регулярни. Отново ще повторя, че за всеки, който редовно ползва градски транспорт, най-евтиният и най-удобен начин за превозен документ, това са абонаментните карти. Както знаете, билети, освен в пунктовете на Центъра за градска мобилност, могат да бъдат закупени в пунктовете на Български пощи, на спортния тотализатор. А и от около месец и половина вече има и възможност да закупите превозен документ на вашия мобилен телефон. Така, колко са общо местата в столицата, на които може да се закупуват превозни документи? Отново ще повторя, всички пунктове на Центъра за градска мобилност, пощи и тото пунктове. Нека да се качим сега в този автобус с вас, за да видим как се извършва тази проверка. Към момента, ето там виждаме един господин, който не носи очевидно маската си правилно и е свален от нашите колеги. Да го попитаме. Добро утро. Да. Защо ви свалих? Еми аз сега имам трудно. Трябва ми иска да карта. Карта? Да. Маската как ви беше сложена? Ето как си беше. Ама трябва да е над носа. Нали знаете, че сега подлежите на глоба и санкции? Защо не носите маската си правилно в... Нека да беше коментари. Ето, чухме сега един от нарушителите, който беше свален. Той очевидно е носил маската си под носа. Нямало и редовен превозен документ и затова сега колегите ще сяда да пишат. Каква е санкцията за нередовен превозен документ, да припомним? 30 лева е за възможност да си закупи билет за еднократно пътуване. И за маската беше от 300? Да. Трябва да отбележим, обаче също така важно е, че служителите на полицията имат право да свалят нарушителите от превозните средства на масовия градски транспорт, а не да вашите. Да уточним, че служителите на Центъра за градска мобилност нямат право да пишат глоби по закона за здравето. Добре, благодаря ви за това участие. И така, както разбрахте, продължават проверките за носене на маски в градския транспорт. Те ще продължат и в следващите дни и седмици, така че призоваваме всички пътници да поставят маските си правилно на лицето. Благодаря ти, Кристиан. Видяхме недоволството на този човек, който ще бъде глобен, но, уважаеми зрители, както стана дума и преди малко, COVID-19 не си отишъл, така че малко предварително започват някои хора да се отпускат. Не дейте, защото струва скъпо. Понякога това дори е буквално казано. Вижте сега с какво продължаваме. Жители на град Баня, Карловско, започнаха подписка за запазване на всички улици в града с гранитни павета. Те не са за промяната им с асфалт, тъй като според тях паважните настилки притежават историческо значение за града и качество да оцелеят във времето. Те са изградени по време на управлението на цар Борис III и свързват основните артерии на града, Царския дворец, църквата Свети Константин и Елена, царската ЖП гара и централната баня. Повече ще научим сега от Станислава Христозова. Добро утро! Ами то локацията е не случайно. Добро утро, колеги! Намирам се на една от главните улици в град Баня. Тя е тази улица, която се намира на входа от главния път Пловдив Карлово. Тук съм с хората, които инициираха тази подписка, както и кмета на града Стамен Гешев. Хората желаят паветата на тази улица да бъдат пренаредени, защото имат не само историческо значение, но и екологично. Повече ще разберем от госпожа Соня Тодорова. Само да кажем, че подписите, които са събрани до момента, са около 400 от жителите на града. Добро утро! Добро утро! Каква е причината да искате да се запази настилката от паважи на тази улица, а не да бъде подменена с асфалт? Причината е първо, защото те са културно и исторически свързани с град Баня. Това, че те са изключително вечен материал, за това, че те притежават екологични качества, за разлика от асфалта, който е токсичен и излъчва вредни катранни емисии. Смятам също, че е важно да се отбележи това, че те са негорим материал. И ще спомена тук за прошествието, което стана на автомагистрала Тракия и състоянието на асфалтовата настилка след пожара. Важно е, че те действат като естествен регулатор на скоростта и по този начин се контролира.
Друго важно е, че при дъжд, тъй като основата по тях е пясъчна, се позволява да се поеме част от падналата дъждовна вода. И така всъщност по-малко е наводнението, което става в къщите и в дворовете. Кога е положена тази настилка? Настилката е положена по време от цар Борис III, 37-ма година. И започва от царския дворец през Карловска до Централна баня. Оттам свързва с гарата на баня и улица Стамболийски, която е директно отива към гарата. Паветата са действително не са мръднали толкова години. Виждаме обаче, че има неравности, пропадане. Неравностите идват от там, когато положих водопроводната мрежа и при аварии те не могат да се наредят както трябва. Моя баща е работил на паважа едно време и това е много хубава, като, както каза госпожа Тодорова, екологично е. Не може да... не се задържа вода по тях. Ще се върна към вас, но нека тук да чуем и кмета на града, господин Гешев. Добро утро. Знаем, че има проект, господин Гешев, за този участък. С каква дължина и какво предвижда проекта? И защо да бъде заменен с асфалт? Чухме, хората желаят пренареждане на паважната настилка. Добро утро. Значи да, наистина имаме проект, който включва улица Карловска и улица Родопи. Паважната настилка, виждаме по улица Карловска, че е силно компрометирана. Аз не съм тук, за да оспорвам качествата на еди коя си настилка. Така, паважа наистина, както и асфалта, всеки настилка си има плюсови и минуси. Улица Карловска, една трета от улицата, от паважната настилка, от едната страна има, както виждаме на входа, асфалт. В средата е паваж, от другата страна пак асфалт. Там липсва паважна настилка. Но има ли кой да пренареди тези павета, господин Гешев? Дълго време търсихме фирми. Единствено само една фирма от Велико Търново се яви, която казва, че може да пренареди настилката. Улицата е дълга около 800 метра. Тя няма да... в целия проект не влиза цялата улица, тъй като финансирането няма да стигне за цялата улица. Да, благодаря. Нека да чуем и хората. Петицията до кого ще бъде внесена? Петицията е внесена от клуб ЮНЕСКО. Може да кажете петицията. Още не е внесена. Тепърво още се събират подписи, но имаме становище от НЕК ЮНЕСКО, всъщност за което може да разкаже госпожата. Има становище от ЮНЕСКО. Колеги, наистина много за кратък отговор. Ето документа на ЮНЕСКО, в който се казва и те категорично протестират срещу изваждането на паветата и полагането на асфалт. Това е обект от национално значение, но за сметка на това е от историята и културата на града. Както чухте, колеги, желанието тук на жители на град Баня е тази улица да остане с тази паважна настилка. Ние, разбира се, ще продължим да следим темата. Това е за сега. Към вас. Благодаря ти, Станислава. Доста позната сюжет. Подобни страсти имаше и в столицата. Помним това. Вижте сега с какво продължаваме. Великобритания и светът се сбогуват с принц Филип. Наживо от Лондон и София. Гледайте извънредното студио в събота от 16.30 по BNT1 и на bntnews.bg. Утре BNT1 ще предава на живо церемонията сбогуване с принц Филип от Лондон и София от 16.30 до 17.30 часа. Извънредното студио за погребението на херцога на Единбург ще бъде с водещ Даниел Михайлов. Зрителите ще имат възможност да проследят на живо траурната процесия в двореца Уиндзор. А как британците ще изпратят принц Филип, ще говорим в следващите минути. Тук вече е Мариана Хил. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Да, с този въпрос. Как ще бъде изпратен? Достойно. Така както живя. Около церемонията основната тема е неговият принос. По принцип в църквата на Англия, която е майката на англиканската църква, англиканската е международния вариант на това вероизповедание, празнува живота на човека в момента, в който близките, приятелите и цялата нация
се разделят с него. Принц Филип доживя достойните 99. Два месеца не му достигнаха до стотния му юбилей. Но той е един пример за това как дългът към нацията стои много по-високо от всички лични предпочитания, уклони. Той беше живеца в кралското семейство. Той беше човекът, който 4 крачки зад кралицата никога не е имал право да бъде до нея, до нейното рамо. Не е имал право да пътува в един самолет с нея. Винаги е бил опората и пътеводителя за нея. Така че ще бъде изпратен достойно. Ковчега му ще бъде покрит с неговия собствен флаг. Той попада в Англия, бягайки от задълженията на кралска особа. Защото неговия прадядо е назначен за цар на Гърция през 1832 година Ото. И когато целият свят се тресе от революционни настроения и от желание да се промени системата, неговия баща, който е гръцки пълководец, след една загуба на битка в гръцко-турската война, Балканската война, е обявен за национален предател за това, от Гърция, за това, че е загубил тази битка. Му е казал: бягай в Англия. Единствено там кралските особи могат да запазят живота си. И майка му, принцеса Алис, която е правнучка на кралица Виктория, тя е родена в Уиндзор и беше погребана там, в същия параклис, в който ще бъде положен принц Филип. Тя влиза в... това е моя трактовка, разбира се. Влиза в лудница, за да не загуби главата си. Защото след като излиза от това заведение, тя става нещо като майка Тереза. Тя спасява страшно много евреи по време на Втората световна война. Замонашва се, става монахиня и през целия си живот, докато 2 години преди смъртта й не е поканена в Бъкингамския дворец при своя син, цял живот е помагала на околните. Тя сега е в Ерусалим, между другото, нейния гроб. Така че да се върна на темата, извинявайте за това лирично отклонение. Не, благодаря ви, защото разказвате много интересни неща, които някои от нашите зрители със сигурност не са чували. Надявам се да е полезно това, което ще кажа, но наистина принц Филип, въпреки всичките неща, които е казал, аз съм сигурна, че той ги е казал с открито сърце. Особено също, това, че искам да се преуморя. Е бил доста и то понякога странно за някои възприемчиво чувство за хумор. Да. Той е военен, първо. Той така е възпитан. И военните имат едно така здрав народен хумор, който понякога буде. Като, например, това на 90-та му годишнина в едно интервю му казва: ако евентуално има прераждане, принце, какво бихте искали да се преродите? Ами бих искал да се преродя във вирус, защото пренаселихме земята. Така че, да, има такива тежнения. Той изказва на глас онези неща, които средния англичанин под сурдинка, под масата в кухнята си говори. Той беше любимец на всички. Разбира се, Меган няма да сподели това мнение, защото неговото отношение към Меган беше много странно. Той казваше, че тя е aberration. Сега това много трудно се превежда на български. Това е различния в семейството, но на български имаме, нали, селски идиот в семейството. Така че вероятно е бил много натъжен от това, че принц Хари се отказа от своите задължения, защото принц Филип винаги е поставил дълга към нацията, към короната и към главата, на която стои тази корона, преди всички други чувства. Споменахте принц Хари и Меган Маркъл. Те дадоха едно скандално интервю, което продължава все още и да отеква. По времето, когато точно принц Филип беше в болница, смятате ли, че по някакъв начин...
Как се отиде той? Натъжен от това, което да, се случи сигурно. В монархията ли? Не мога да кажа. Нямам кристална топка, а и никой не би могъл да каже, дори лекарите. Той беше изписан на 16 март и си отиде спокойно в семейна среда. Да, всички ни натъжи това интервю, защото беше много непремерено, момента беше много непремерен, но не знам каква връзка има. Естествено, причинно-следствената връзка е трудно да се докаже. Но по принцип, принц Филип беше натъжен. Как всичко това ще се отрази на монархията от една страна? Имам предвид неговата загуба и от друга страна на самата кралица. Според вас, сама казахте, цял един живот прекарали заедно. Да, 74 години бяха един до друг и на монархията не знам, защото, пак да се върна на здравия народен хумор, короната може да се клати, но не пада. Нали? Нашия вожди учител Тодор Живков имаше такава крилата фраза за правителството на времето. Не вярвам монархията да пострада. Да, имаше една подписка в BBC за това, че се преекспонира монархията. Престанете да говорите за принц Филип, оставете го спокойно да си отиде. Даже имаше призив медиите да не отразяват толкова така обилно. Да, чухме, че дори зрителите много не ги гледат тези предавания. Да. Няма ли рейтинг тези излъчвания? Изобщо тази тема била твърде неприемна. Да, защото това е дълбоко интимно. Загубата на един човек е дълбоко интимно нещо. Не вярвам неговата кончина да се отрази пагубно на монархията, но би могло в личен план, защото при нейно величество винаги е имало разлика между онова, което тя представлява, носейки короната, и онова, което тя представлява като съпруга, майка, баба, прабаба, да бъде много различно. Така че не бих казала, че изненада кончината на принц Филип, но неминуемо ще има така в личен план отражение за кралицата, но тя е силна жена. Да, ние видяхме, че вече се върна към някои от задълженията си, така че доказа своята сила в този смисъл. Така или иначе, заради корона кризата и доста по в тесен семейен кръг, както се изразява, ще бъде изпратен на принц Филип. В този смисъл обаче, ако не беше тази пандемия, по друг начин и трябваше той да бъде изпратен последния му път. Аз мисля, че нищо в церемониала няма да се промени. Той ще бъде точно такъв, какъвто би бил, ако нямаше пандемията. Единственото ограничение е израза на народната любов, а именно събирането на огромни групи хора. Призовават се гражданите да не се тълпят. Уиндзор по принцип не дава възможност за такива огромни... Те не са площади там. Процесията е съкратена. Може би това е малко във връзка с пандемията. Тя ще се случи изцяло в парка на Уиндзор до малката чапел Сент Джордж, където ще бъде в Параклиса. Параклиса. Да. Благодаря за думата. Малко ми е рано, не съм се събудила. Да. Да. На финала на нашия разговор, така или иначе, казахме вече няколко думи за двамата съпрузи, в крайна сметка. Това ли е и края на тази приказка, в която принц и принцесата заживяха и докато смъртта ги раздели? Не. Всъщност трябва да кажа, че жълтата преса достигна до така и винаги е публикувала забежките на принц Филип и така... Как отговаряше кралицата на тях? Да, кажете, това е интересно. Ами, наранена, но с достоинство. Прощаваше, защото тя като... така глава на Church of England, естествено кентърбарийския епископ е духовния водач, но тя е глава на църквата от 593 година насам. Тя наистина беше пример за това как семейството е най-голямата ценност, въпреки всичките емоционални така забежки на този или онзи. Много ви благодаря за всичко, което споделихте с нашите зрители и за това, което казахте. Продължава утре в нашето студио тази тема, както вече ви казах, в извънредното предаване с водеща Даниел Михайлов. Благодаря за това, че се събудихте с нас днес. А сега ефирът продължава, разбира се, с още по-будните, 100% будни. Мария и Стефан, здравейте! Здравей, Хриси! Ние сме тук в момента в така етап на
преустройване на студиото. Все още планираме къде да сложим ескалатор и да поставим бенд и балет. Сигурно се надявам. Чакаме го да ни го доставят в понеделник. Да, ще имаме нов ководещ. Избрали сме си Мика Зайкова. Добра е, хареса ни. Вчера се забавлявахме от сърце. А иначе темите ни днес. Започваме с това какво е персонализирана медицина и как тя ще помогне на всеки един от нас да повишим своята осведоменост. По темата ни гостува Анета Пиперкова. За безпилотните автомобили ще си говорим и за безоблачното бъдеще, за което ще говорим с футуролога доцент Мариана Тодорова. Електрическите табла в столицата ще ги покажем като изкуство. Най-вероятно и ти си виждала изрисувани по различен начин, но всъщност ние ще ги покажем през погледът на художниката Нели Александрова. И как нагласата ни води до успех. Разговор с преподавателя и маркетолог Георги Малчев. Благодаря ви. Да, благодаря ви, защото вече Румен Йовчев чака за новините в 9. Хубави събота и неделя. До понеделник, уважаеми зрители.